Окси, пивницата образът на света Богородица. На другия ден в 2 часа 50 000 зрители се бяха събрали на площада Греф около двете бесилки, издигнати една срещу друга между Кея Греф и Кея Пелетие, до сами парапета на реката. Още от сутринта всички парижки глашатаи обикаляха градските квартали, особено пазарите и предградията, като съобщаваха с прегръкналите си и неуморими гласове за великото правосъдие, извършено от краля над двама злоупотребители, двама обирници на народа. И той е народ, за интересите на който се застъпваха така горещо, напускаше дюкяните, тезгяхите и работилниците, за да засвидетелствува малко признателност на Луи 14 Римско, също като гости, страхуващи се да не проявят неучтивост към тоя, който ги е поканил, като не се отзоват на поканата му. Според текста на присъдата, който глашатаите четяха високо и лошо, двама откупчици, трупачи на пари, злоупотребители на кралски средства, рушветчи и измамници ще претърпят смъртно наказание на площада Греф, техните имена ще бъдат окачени над главите им. А самите имена не се споменаваха в присъдата. Любопитството на парижаните достигна връхната си точка и, както казахме, огромна тълпа чакаше с трескаво нетърпение часа на наказанието. Навсякъде вече се беше разпространила новината, че затворниците, преместени в замъка Венсен, оттам ще бъдат докарани на площада Греф. И тъй предградието и улицата Сент-Антуан бяха задръстени от народ. В дните на големи наказания парижското население се разделя на две категории. Към първата спадат плахите и кротки хора, които искат само да зърнат осъдените, зрителите философи, а към втората – любителите на силни усещания, които жадуват да видят самата смърт на осъдените. Тоя ден Д'Артаньян, след като получи последните инструкции от краля и се сбогува с приятелите си в момента те се състоеха само от един човек, Планше, си начерта плана на деня, както подобава на зает и делови човек, на когото всяка минута е скъпа. Заминаването е определено за разсъмване, в 7 часа сутринта, каза си той. Значи имам 15 часа пред мене. Да махнем 6 часа сън, които ми са необходими, 6, 1 час за ядене, 7, 1 час за свиждане с Атос, 8, 2 часа за непредвидени неща, всичко 10. Следователно остават 5 часа. 1 час да получа парите, т.е. отказ от Фуше да ми даде парите, още 1 час да отида за тях при господин Колбер, да изтърпя въпросите и гримасите му, 1 час за преглеждане и подреждане на оръжията, дрехите, за намазване на бутушите. Остават ми още 2 часа. Пусто да остане, колко съм богат. Като разсъждаваше така сам със себе си, Д'Артаньян почувствува, че в главата му нахлува и го опиянява необикновена радост, младежка радост, ухание от някогашните хубави и щастливи години. През тия 2 часа, продължи мускетарят, ще отида да си получа найма за 3 месеца от образът на света Богородица. Това ще бъде приятно. 375 ливри. Пусто да остане, каква чудна работа. Ако сиромахът, който има само 1 ливра в джоба си, имаше 1 ливра и 12 денията, това щеше да бъде справедливо, щеше да бъде отлично, но на сиромаха никога не се случва такова щастие. А богаташът, напротив, получава доходи от капиталите си, които не пипа. Ето и тия 375 ливри ми падат като от небето. И така, ще ида в образът на света Богородица и ще изпия с наймателя ми чаша испанско вино, което той непременно ще ми предложи. Но трябва ред, господин Д'Артаньян, трябва ред. Значи времето ни ще се разпредели така. 1. Атос. 2. Образът на света Богородица. 3. Господин Фуке. 4. Господин Колбер. 5. Вечеря. 6. Дрехи, бутуши, коне, екипировка. 7. И последно. Сън. Съобразно с това разпределение на времето Д'Артаньян отиде право у граф Дюлафер, на когото разказа скромно и простодушно част от случилото му се. Атос се безпокоеше малко относно причината за повикването на Д'Артаньян при краля, но още от първите думи на приятеля си разбра, че се е безпокоял напразно. Разбра и това, че Луи беше възложил на Д'Артаньян някакво тайно поръчение и не се опита дори да разпитва приятеля си за него. Само му препоръча да се пази и деликатно му предложи да го придружава, ако е възможно. Но аз не заминавам никъде, мили приятелю, каза Д'Артаньян. Как не заминавате? Нали идвате да се сбогувате с мене? О, да, да, отвърна Д'Артаньян, като се поизчерви, заминавам да направя една покупка. Това е друга работа.
Тогава, вместо да ви кажа, пазете се да не ви убият, ще кажа, пазете се да не ви оберат. Ако се спра на някакво имение, аз ще ви предупредя, приятелю мой, след това, надявам се, ще ми дадете полезен съвет. Да, да, отговори Атос, който от деликатност дори не се усмихна. Раул подражаваше на баща си и беше сдържан като него. Д'Артаньян разбра, че беше отишъл много далеч в своята таинственост и сметна за неудобно да не каже на приятелите си на къде отива. Смятам да отида в Ман, каза той на Атос. Добра страна ли е? Отлична, приятелю мой, отвърна графът, без да му изтъкне, че Ман е в същата посока като Турен и че като почака най-много 2 дни, би можал да пътува с приятел. Но като се мъчеше да излезе от затрудненото положение, Д'Артаньян затъваше все повече и повече в обясненията си. Ще тръгна утре на разсъмване, рече той най-после. Раул, искаш ли до тогава да бъдеш с мене? Разбира се, господин кавалере, отговори младият човек, ако само господин графът няма нужда от мене. Не, Раул. Днес имам аудиенция у негово височество, брата на краля. Раул поиска шпагата си от Гримо, който му я донесе веднага. Тогава с Богом, мили приятелю, каза Д'Артаньян на Атос с отворени прегръдки. Атос го притисна силно до сърцето си. Мускетарят схвана неговата сдържаност и му прошепна на ухото, държавна работа. Атос отговори на това само с многозначително стискаме на ръката. И те се разделиха. Раул лови под ръка стария си приятел, който го поведе по улица Сент-Оноре. Ще те заведа у бога Плутон, каза Д'Артаньян на младия човек. Приготви се да видиш цели купище злато. Боже мой, колко съм се променил. Охо, какъв е той народ по улицата? Забеляза Раул. Процесия ли има днес? Се обърна Д'Артаньян към един безделник. Не, господине, обесване, беше отговорът. Как, обесване? Очуди се мускетарят. На площада Греф. Да, господине. Дявол да го вземе тоя нехрани майко, който кара да го бесят в деня, когато трябва да получа найма си. Извика Д'Артаньян. Раул, виждал ли си как бесят? Никога, господине. Слава Богу! Веднага се вижда младостта. Ако ти беше на стража в окоп, както бях аз, когато някой шпионин. Но извинявай, Раул, аз се разбъбрах. Да, ти имаш право, отвратително е да гледаш как бесят. Моля ви се, господине, в колко часа ще бъде обесването? Струва ми се, в 3 часа, господине, учтиво отговори безделникът, зарадван, че е завързал разговор с 2 военни. О, сега е само 1:30. Ако ускорим крачките си, Раул, ние ще стигнем на време, за да получа моите 375 ливри и тогава ще се махнем от тука преди пристигането на осъдения. На осъдените, господине, поправи го минувачът, те са 2. Крайно много ви благодаря, господине, рече Д'Артаньян с изтънчена учтивост, която беше придобил с годините. И като дръпна Раул, той тръгна бързо към площада Греф. Без тоя голям навик към тълпата, който притежаваше мускетарят, без силните му ръце и необикновената гъвкавост на раменете той нямаше да стигне никога с спътника си до целта на своето пътуване. От улица Сент-Оноре, по която бяха тръгнали, след като се разделиха с Атос, те поеха по крайбрежната улица. Д'Артаньян вървеше напред и работеше така сръчно с лактите, ръцете и раменете, че тълпата отстъпваше неволно пред натиска им. Там, където се срещаше особено силна съпротива, той си служеше с дръжката на шпагата си, пред която не можеха да издържат най-сплотените групи. Но това се вършеше с такава простота, с такава пленителна усмивка, че протестните думи замираха върху устните на пострадалите. Като следваше приятеля си, Раул щадеше жените, които се възхищаваха от хубостта му и даваше решителен отпор на мъжете, които чувствуваха силата на мускулите му. Благодарение на всичко това двамата напредваха успешно в гъстата тълпа. Когато се доказаха бесилките, Раул отвърна очи с погнуса. А Д'Артаньян дори не ги забеляза, изцяло погълнат от гледката на къщата си с назъбен покрив и прозорци, претъпкани с любопитни. Той видя по площада и около къщите голям брой свободни от служба мускетари, които заедно с жените или приятелите си очакваха началото на церемонията. Особено се зарадва, като видя, че съдържателят, неговият наемател, просто не знаеше кого по-напред да слуша. 3-те момчета не смогваха да обслужват пиячите. А пияче имаше в пивницата, в стаите, дори и на двора.
Д'Артаньян обърна вниманието на Раул на тоя наплив и прибави. Е, сега тоя хубостник няма как да не си плати найма. Виж, Раул, всички тия пиячи имат вид на хора от отбрано общество. Пусто да остане, но тук няма никакво място. Обаче Д'Артаньян успя да улови съдържателя за края на престилката му и да му обърне внимание върху себе си. А, вие ли сте, господин кавалере? Каза полуобезумелият съдържател. Една минутка, за Бога. Тук имам стотина бесни, които обръщат избата ми наопаки. Избата може, но не и касата. О, господине, вашите 37 пистоли и половина са преброени и са горе в стаята ми, но там седят 30 другари и пресушават едно малко бурепорто, което отворих тая сутрин за тях. Една минутка, само една минутка. Добре, добре. Аз си отивам, каза Раул тихо на Д'Артаньян. Това веселие е отвратително. Господине, строго отвърна Д'Артаньян, вие ще ми направите удоволствието да останете тука. Войникът трябва да привикне на всякакви зрелища. Окото трябва да се кали от младини и човек може да бъде наречен великодушен и добър само тогава, когато окото се е калило, а сърцето е останало меко. Освен това, малки ми Раул, нима си способен да ме оставиш сам тука? Това не би било добре от твоя страна. Ето, там долу има двор и в него има дърво. Ела да седнем на сянка, там ще си отдъхнем по-добре, отколкото в тоя задушен въздух, наситен с винени пари. Като се настаниха вън, двамата нови гости на образът на света Богородица можеха да чуват нарастващия ропот на тълпата и да следят всеки вик, всяко движение на пиячите, насядали край масите в пивницата или пръснати из стаите. Дори и да искаше, Д'Артаньян не можеше да избере по-добър наблюдателен пункт. Дървото, под което той седна заедно с Раул, ги закри напълно с гъстите си листа. То беше нисък кестен с увиснали клони, който хвърляше сянка на такава разбита маса, че пиячите се бяха отказали вече да си служат с нея. Както вече казахме, Д'Артаньян виждаше всичко от наблюдателния си пункт. Тичането на момчетата назад-напред, пристигането на нови пиячи, ту приятелския, ту враждебния прием на новопристигналите от страна на някои насядали. Той наблюдаваше, за да мине времето, защото 37-те пистола и половина закъсняха много. Господине, забеляза Мурал, вие трябва да накарате наймателя си да побърза. Ей, сега ще пристигнат осъдените и тогава ще започне такава блъсканица, че не ще можем да се измъкнем от тука. Имаш право, каза мускетарят. Хей, някой там, пусто да остане. Но колкото и да викаше, колкото и да удряше по останките на масата, които се разпадаха под юмрука му, никой не дойде. Д'Артаньян се готвеше да отиде лично да намери съдържателя, за да упражни решителен натиск върху него, когато вратичката, която се свързваше с разположената отзад градина, се отвори, като изскърца остро на ръждясалите си панти, и в двора влезе един мъж в кавалерски костюм и с шпага отстрани. Без да затваря вратичката, той мина по двора, погледна косо Д'Артаньян и другаря му и тръгна към пивницата, като шареше навсякъде с пронизителните си очи. Я гледай, си каза Д'Артаньян, моите наематели се снушават помежду си. А, това е сигурно още някой любопитен, който иска да види обесването. В същата минута престанаха виковете и врявата на пиячите в горните стаи. В такива случаи тишината поразява слуха също тъй, както и усилването на шума. Д'Артаньян поиска да узнае причината за това внезапно безмълвие. Тогава той видя, че мъжът в кавалерски костюм, току-що влязъл в главната зала, се обърна с реч към пиячите, които го заслушаха с най-голямо внимание. Д'Артаньян щеше да чуе може би думите на оратора, ако не ги заглушаваше долитащият тук шум на уличната тълпа. Но речта свърши скоро и всички присъстващи започнаха да напускат залата на малки групи. Скоро в нея останаха само 6 души. Единият от тях, човекът с шпагата, отведе на страна съдържателя, като го занимаваше с някакъв разговор, докато останалите разпалваха голям огън в огнището, което беше много чудно при такова хубаво и топло време. Тук нещо не е вред, каза Д'Артаньян на Раул. Всички тия лица ми се струват познати. Не намирате ли, че замириса на дим? Попита Раул. Намирам по-скоро, че мирише на заговор. Отвърна Д'Артаньян. Преди да се доизкаже, четирима от останалите в залата слязоха в двора и без явни лоши намерения застанаха на пост от двете страни на вратичката, като хвърляха от време на време многозначителни погледи на Д'Артаньян. Пусто да остане. Прошепна мускетарят на Раул.
Има нещо. Не си ли любопитен да узнаеш, Рао? Не особено, господин кавалере. Аз съм любопитен като стара клюкарка. Да идем малко напред, откъдето се вижда целият площад. Не ще и дума, че е интересно да се погледне сега. Но вие знаете, господин кавалер, че не искам да оставам равнодушен и безучастен зрител на смъртта на двама нещастници. Аз, според тебе, дивак ли съм? Ние ще се върнем, когато дойде време за това. Ела! Те тръгнаха към главната сграда, влязоха в нея и се настаниха край прозореца, останал незает, което им се стори не по-малко подозрително от всичко останало. Двамата останали пиячи, вместо да гледат през прозореца, поддържаха огъня. Като видяха Д'Артаньян и приятеля му, те промърмориха. А, ето и подкрепление. Д'Артаньян побутна Раул с лакът. Да, братлета, подкрепление, каза той. Ама че огън сте наклали. Кого се готвите да печете? Двамата се разсмяха весело и вместо отговор хвърлиха още дърва в огъня. Д'Артаньян не сваляше очи от тях. Вие сте изпратени да ни кажете кога да започнем, нали? Попита единият от огнярите. Разбира се, отговори Д'Артаньян, който искаше да знае какво да прави. Защо ще бъда тук, ако не за това? Тогава застанете на прозореца, ако обичате, наблюдавайте. Д'Артаньян се усмихна под мустак, направи знак на Раул и се разположи на прозореца. Окси, да живее Колбер! В този момент площадът Грев представляваше страшна гледка. Той беше залят от глави, които се вълнуваха като класове на нива. При всеки нов далечен шум всички тия глави се разклащаха, святкаха безброй очи. Всеки нов наплив на хора караше да се вълнува по-силно той жив океан, вълните на който се удряха като вълните на прилив в оградата от войници около бесилките. Тогава дръжките на алебардите падаха върху главите и раменете на настъпилите смелчаци и наоколо се очистваше обширно пространство, а задните редици се изтикваха от тоя внезапен напор до парапетите на сена. От височината на прозореца, от който се откриваше целият площад, Д'Артаньян видя с вътрешно задоволство, че намиращите се в тълпата мускетари и гвардейци си пробиваха успешно път с помощта на ръцете и дръжките на шпагите. Забеляза също, че те успяха да образуват група от 50 души и че с изключение на 10 заблудили се мускетари ядрото беше плътно и на разстояние на човешкия глас. Но не само това обстоятелство привлече вниманието на Д'Артаньян. Около бесилките и особено по край аркадата Сен-Жан кипеше някакъв жив водовъртеж. В него, сред безразличните неизразителни образи се виждаха мъже с смели, решителни лица, които си разменяха някакви таинствени знаци. Сред особено оживените групи Д'Артаньян забеляза кавалера, който беше дошъл от съседната врата, градина в пивницата и се беше обърнал среч към пиячите. Както изглежда, сега събираше хора и даваше някакви заповеди. Пусто да остане. Извика Д'Артаньян. Не съм се излъгал, познавам тоя човек, това е Менвил. Какво ли прави тук? Глух шум, който се усилваше всеки миг, отвлече вниманието му на друга страна. Тоя шум беше предизвикан от появата на осъдените. На ъгъла на аркадата се показа предшествуващият ги отряд войници. Тогава шумът и говорът на тълпата се превърна в оглушителен рев. Д'Артаньян видя, че Раул побледня и го удари силно по рамото. При той рев огнярите се обърнаха и запитаха какво става. Пристигат осъдените, отговори Д'Артаньян. Добре. Казаха те и почнаха да разпалват още повече огъня. Д'Артаньян ги погледна с безпокойство. Беше очевидно, че тия хора, които разпалваха без никаква нужда такъв огън, имаха особени намерения. Осъдените се появиха на площада. Те ходеха пеша, пред тях вървеше палачът, а от двете им страни се движеха 50 войници. Осъдените бяха облечени целите в черно, бяха бледи, но спокойни. Те гледаха нетърпеливо над главите, като на всяка крачка се надигаха на пръсти. Д'Артаньян забеляза това движение. Пусто да остане, рече той. Колко бързат да видят месилката. Раул отстъпи назад, без да има сили обаче да се махне съвсем от прозореца. Ужасът има също своя притегателна сила. На смърт! На смърт! Крещяха 50 000 гласове. Да, на смърт! Ревяха стотина особено яростни гласове, сякаш в отговор на тълпата. На въжето! На въжето! Продължи тълпата. Да живее кралят! Я гледай! Промърмори Д'Артаньян. Чудно нещо. Аз съм уверен,
че не кралят, а господин Дюкалбер е заповядал да ти обесят. В тоя миг в тълпата започна блъсканица, която спря за малко шествието на осъдените. Хората с смели, решителни лица, които Д'Артаньян беше забелязал, си запробиваха така бързо и енергично път през тълпата, че почти достигнаха линията на войниците. Шествието потегли отново. Изведнъж звиковете: «Да живее Колбер!» Тия хора Д'Артаньян не ги губеше от очи, се хвърлиха върху конвоя, който напразно се опита да се сражава. Отзад напираше тълпата. Вдигна се невъобразим шум и врява, сред които се чуха викове от ужас, звънтене на шпаги, на алебарди и мускетни изстрели. С една дума, настъпи общ хаос, в който Д'Артаньян не можа да различи вече нищо. Но скоро сред тоя хаос пролича някакво определено намерение, някаква силна воля. Осъдените бяха изтръгнати от конвоя и бяха повлечени към пивницата, образът на Света Богородица. Тия, които ги влачеха, викаха: «Да живее Колбер!» Народът се колебаеше, като не знаеше, чия страна да вземе, на войниците или на нападателите. Спираше го това, че тия, които викаха: «Да живее Колбер!» започнаха също така да викат: «Долу въжето! Долу бесилката! В огъня! В огъня! Да изгорим крадците! Да изгорим кръвопиеците!» Тия викове подействуваха най-после на тълпата, въодушевиха я. Простолюдието беше дошло да види смъртно наказание и ето, че му се представяше случай да извърши лично наказанието. Нямаше нищо по-приятно от това. Ето защо тълпата взе веднага страната на нападателите и заедно с тях завика: «Да, да, в огъня крадците! Да живее Колбер!» «Пусто да остане!» извика Д'Артаньян. «Струва ми се, че работата взема сериозен обрат». Единият от хората, които стояха край огнището, се приближи до прозореца с горяща главня в ръка. «Аха!» каза той. «Положението е напечено». След това се обърна към другаря си и прибави: «Ето сигнала». И внезапно допря горящата главня до дървената обшивка. Къщата беше доста стара и се поддаде лесно на огъня. За миг дъските запукаха и пламъкът запръщя нагоре. Силен рев отвън отговори на виковете, които изпуснаха подпалвачите. Д'Артаньян, който не видя нищо, защото гледаше площада, почувствува изведнъж, че го задушава дим и го пърли пламък. «Хей, пожар тук!» извика той, като се обърна. «Да не сте полудели, драги мой?» Двамата мъже го погледнаха очудено. «Е, нали така беше уговорено?» запитаха го те. «Уговорено да изгорите къщата ми!» изрева Д'Артаньян, като изтръгна главнята от ръцете на подпалвача и му я мушна в лицето. Вторият поиска да се притече на помощ на другаря си, но Раул го сграбчи, вдигна го и го изхвърли през прозореца, докато Д'Артаньян буташе другаря му по стълбата. Освободил се пръв, Раул започна да кърти горящите части и да ги хвърля по пода. Като се убеди с един поглед, че няма вече опасност от пожар, Д'Артаньян се спусна отново към прозореца. Безредието на площада стигна връхната си точка. Виковете: «В огъня!» «Накладата!» «Да живее Колбер!» се смесваха с виковете «На въжето!» «На бесилката!» «Да живее кралят!» Групата, която изтръгна осъдените от ръцете на войниците, се приближи до пивницата. Както изглежда, тя беше крайната цел. Менвил вървеше начело и викаше по-високо от другите: «В огъня! В огъня! Да живее Колбер!» Д'Артаньян започна да разбира, че искат да изгорят осъдените и че къщата му е предназначена за клада. «Стой!» извика той с шпага в ръката и единият крак на прозореца. «Менвил, какво искате?» «Път, господин Д'Артаньян, път!» беше отговорът. «В огъня! В огъня крадците! Да живее Колбер!» продължаваше да реве тълпата. Тия викове изкараха Д'Артаньян от кожата му. «Пусто да остане, какво безобразие!» извика той. «Да изгорят живи тия нещастници, осъдени само на обесване!» Пред вратата масата любопитни, притиснати до стената, преградиха пътя на Менвил и на хората му. Между това до вратата оставаха най-много 10 крачки. Менвил направи последно усилие. «Път! Път!» извика той с пистолет в ръка. «Да ги изгорим! Да ги изгорим!» ревеше тълпата. «Кладата е в образът на Света Богородица! Да изгорим крадците! Да ги изгорим двамата с образът на Света Богородица!» Вече не оставаше никакво съмнение, къщата на Д'Артаньян беше избрана за саморазправата.
Д'Артаньян си спомни стария боен вик, който винаги въздействуваше ефикасно. На помощ, мускетари! Извика той с громовит глас, способен да заглуши гърмежите на топовете, рева на морето и воя на бурята. На помощ, мускетари! И като се надвеси над балкона, той скочи сред тълпата, която започна да отстъпва от къщата, откъдето валяха хора. За миг Раул се намери долу. Двамата извадиха шпагите си. Всички мускетари на площада чуха тоя боен вик, обърнаха се и познаха Д'Артаньян. При капитана! При капитана! Завикаха те от своя страна. Тълпата се раздвои пред тях като пред носа на кораб. В тоя миг Д'Артаньян и Менвил се намериха лице срещу лице. Път! Път! Извика Менвил, като видя, че до вратата остават някакви си две крачки. Няма път! Отговори Д'Артаньян. Чакай тогава! Каза Менвил, като се прицели в него почти в упор. Но преди да успее да гръмне, Д'Артаньян повдига ръката на Менвил с дръжката на шпагата си и заби острието и в тялото му. Казвах ти да се държиш спокойно, рече Д'Артаньян на Менвил, който се търкулна в краката му. Път! Път! Продължаваха да викат другарите на Менвил, които се оплашиха най-напред, но скоро се ободриха, като видяха, че имат работа само с двама противници. Но тия двама противници излязоха истински великани с посто ръце, а шпагите в ръцете им действуваха като огнения меч на архангел, при всеки удар на земята падаше човек. За краля! Викаше Д'Артаньян при всеки удар, т.е. при всяко падане на човек. За краля! Повтаряше Раул. Тоя вик стана лозунг на мускетарите, които се събраха около Д'Артаньян. През това време войниците се съвзеха от преживяната паника и удариха отзад нападателите, като поваляха и тъпчеха всичко по пътя си. Като видя святкащите шпаги и хвърчащите капки кръв във въздуха, тълпата започна да бяга и сама да се мачка. Най-после се чуха викове за милост, викове на отчаяние, това бяха прощалните викове на победените. Двамата осъдени паднаха отново в ръцете на войниците. Д'Артаньян се приближи до тях, видя мъртво бледите им лица и каза: «Успокойте се, нещастници, вие няма да бъдете подложени на ужасното наказание, с което ви заплашваха тия негодници. Кралят ви е осъдил на обесване. Вие ще бъдете само обесени и нищо повече». В образът на света Богородица настъпи пълна тишина. Огънят беше угасен с две бъчви вино по липса на вода. Заговорниците избягаха през градината. Войниците повлякоха осъдените към бесилките. От тоя момент работата тръгна много бързо. Палачът бързаше да свърши смъртната присъда, без да се грижи много за формалностите, той изпрати за една минута двамата нещастници на оня свят. В това време всички заобиколиха Д'Артаньян и започнаха да го поздравяват. Той изтри пота от челото си, кръвта от шпагата си и вдигна рамене, като видя как Менвил се гърчи в последните конвулсии на агонията. И докато Раул отвръщаше очи от тежката гледка, Д'Артаньян посочи на мускетарите си бесилките с осъдените и каза: «Горките! Надявам се, че умряха, като ме благославяха, задето ги спасих от изгаряне». Тия думи долетяха до Менвил в момента, когато щеше да изпусне последната си въздишка. Мрачна и иронична усмивка се плъзна по устните му. Той поиска да каже нещо, но усилието, което направи, сложи край на живота му. Той издъхна. «О, ужасно е всичко това!» промърмори Раул. «Да се махнем от тука, господин кавалере!» «Не си ли ранен?» попита Д'Артаньян. «Не, благодаря!» «Е, юнак си, пусто да остане! Имаш главата на баща си и ръката на Портос! А, ако Портос беше тук, щеше да има на какво да се порадва!» И каза като че ли на себе си, дали се е дянал тоя храбър Портос. «Да вървим, кавалере, да вървим!» настоя Раул. «Една минутка, приятелю мой. Само ще взема моите 37 пистола и половина и съм на твое разположение. Къщата е наистина доходна», прибави той, като се връщаше от образът на света Богородица, «но бих предпочел да имам по-малко доходна в друг квартал». «Оксии, как диамантът на господин Деймери мина в ръцете на Д'Артаньян». Докато на площада Грев се разиграваше тая шумна и кървава сцена, няколко заговорници се събраха зад вратичката, която водеше от двора на пивницата в съседната градина. Като скриха шпагите в ножниците си, те помогнаха на един от тях да се качи на чакащия в градината оседлан кон, като подплашени птици се разлетяха във всички посоки. Едни се прекачиха през оградата, а други се измъкнаха през вратите.
Качилият се наконя зъби с такава сила шпорите в слабините му, че животното едва не прескочи през стената. Конникът мия подобно на светкавица през площада Бодоа и редица улици, като събаряше и газеше срещнатите. След 10 минути той пристигна пред вратите на суперинтендантството по-задъхан от коня си. Като чу тропота на конските копита по павираната улица, абатът Фуке се показа на един прозорец, издаде се навън и попита, преди още конникът да скочи на земята. Е, какво, Дайкан? Всичко е свършено, отговори конникът. Свършено. Извика абатът. Значи са спасени. Не, господине. Обесени са. Обесени. Повтори абатът и побледня. Внезапно се отвори една странична врата и в стаята влезе Фуке с бледо, разстроено лице и полуотворени устни, от които се беше изтръгнал вик на болка и гняв. Той се спря на прага, като слушаше разговора, който се водеше през прозореца. Негодници. Извика абатът. Значи вие не сте се били. Бихме се като лъвове. По-точно като страхливци. Господине. 100 бойци с шпага в ръка се равняват на 10 000 войници, нападнати ненадейно. Демеевил, тоя самохвалко, тоя хвали пръцко, който трябваше да победи или да умре. Е, господине, той удържа думата си. Умря. Умря ли? Кой губи? Един демон в човешки образ, един великан с 10 огнени мечове в ръцете, един бесен човек, който за една минута угаси огъня, потуши бунта и изкара 100 мускетари изпод земята на площада Грев. Фуке вдигна покритото си с под чело. О, Лиодой да е и мери! Промърмори той. Мъртви, мъртви, мъртви! Аз съм обезчестен. Абатът се обърна, видя брат си смазан, мъртво блед и каза. Хайде, хайде, това е удар на съдбата, господине! Не трябва толкова да се тюхкаме. Щом не стана така, както искахме, значи Бог. Млъкнете, абате, млъкнете! Завика Фуке. Вашите оправдания са богохулство. Заповядайте по-добре на тоя човек да се качи горе и да разкаже подробностите на това ужасно събитие. Но, брате мой, подчинете се, господине. Абатът направи знак на конника и след половин минута по стълбата се чуха стъпките му. В същото време зад Фуке се показа Горвил, като ангел-пазител на суперинтенданта. Сложил пръст на устните си, той се мъчеше да го задържи от прекалено бурна проява на отчаянието. Министърът си възвърна спокойствието, доколкото позволяваха човешките сили на едно сърце, полуразбито от скръп. Дайкан влезе в стаята. Докладвайте, му каза Горвил. Господине, започна пратеникът, ние получихме заповед да отвлечем осъдените и да викаме при това, да живее Колбер. За да бъдат изгорени живи, нали, абате? Прекъсна го Горвил. Да, да, такава беше заповедта, дадена от Менвил, който знаеше какво трябва да прави. Но Менвил е убит. Тая новина по-скоро успокои, отколкото опечали Горвил. За да бъдат изгорени живи. Повтори пратеникът, сякаш се съмняваше във възможността на такава заповед, макар че сам участваше в изпълнението й. Но, разбира се, за да бъдат изгорени живи. Отсече абатът грубо. Така, така, господине, каза пратеникът, като се мъчеше да отгадне по лицата на двамата си събеседници в какъв дух да разказва. Сега разказвайте, рече Горвил. Осъдените, продължи Дайкан, бяха заведени на площада Грев и разяреният народ искаше да бъдат изгорени, а не обесени. Народът си има причини за това, възрази абатът. Продължавайте. Но в момента, когато войниците бяха разбити, в момента, когато огънят обхващаше една от къщите на площада, предназначена за клада на осъдените, един бесен човек, тоя демон, тоя великан, за когото ви говорех и който излезе собственик на тая къща, с помощта на придружаващия го млад човек изхвърли под пълвачите от прозореца, повика на помощ мускетарите в тълпата, скочи само от прозореца на площада и заработи тъй отчаяно с шпагата, че стрелците взеха надмощие, възвърнаха си осъдените и Менвил падна убит. След това осъдените бяха екзекутирани за 3 минути. Въпреки самообладанието си Фуке не можа да се въздържи и стена глухо. А как се казва тоя човек, собственикът на къщата? Попита абатът. Не мога да ви кажа това, защото не го видях. Моят пост беше в градината и аз не мръднах от него. Дойдоха при мене и ми разказаха за станалото. Аз имах заповед, щом работата се свърши, да дойда да ви съобщя веднага как се е свършила. Съгласно заповедта препуснах в галоп и дойдох.
Много добре, господине, нямаме повече нужда от вас, каза абатът, който се чувствуваше все по-неудобно, колкото се приближаваше моментът, когато трябваше да остане насаме с брат си. Платиха ли ви? Попита Горвил. Само една част, господине, отговори Даникан. Ето ви 20 пистола. Вървете, господине, и се старайте да защищавате винаги като тоя път истинските интереси на краля. Слушам, господине, рече пратеникът, като се поклони и мушна парите в джоба си. След което напусна стаята. Щом той излезе, Фуке, който до тогава стоеше неподвижен, пристъпи бързо и се намери между абата и Горвил. Двамата отвориха едновременно уста, за да говорят. Не, не се оправдавайте и не хвърляйте вината върху когото и да е. Извика Фуке. Ако аз бях истински приятел на Лиодо и да е и Мери, нямаше да доверя на никого грижата за освобождаването им. Аз съм единственият виновник, само аз трябва да понасям укорите и гризенията на съвестта. Оставете ме, абате. Но вие няма да ми попречите, господине, да намеря негодника, който за угода на господин Колбер разстрои целия ни тъй добре подготвен план. Добре е не само да обичаме приятелите си, но и да преследваме ожесточено враговете си. Стига, абате, излезте, моля ви се, и не се явявайте до второ нареждане. Струва ми се, че трябва да се държим крайно предпазливо. Вие имате ужасен пример пред себе си. Господа, забранявам ви всякакви репресалии. Никакви заповеди не ще ми попречат да отмъстя на виновника за опозоряването на семейството ми, промърмори абатът. Аз, извика Фуке с заповеднически глас, който не търпеше възражение, при най-малкото нарушение на волята ми от ваша страна ще ви хвърля в бастилията 2 часа след това. Вземете това под внимание, абате. Абатът се поклони, като се изчерви. Фуке направи знак на Горвил да го последва и вече тръгна към кабинета си, когато лакеят доложи с висок глас. Господин кавалерът Д'Артаньян. Кой е той? Небрежно попита Фуке, като се обърна към Горвил. Бивш лейтенант на мускетарите на негово величество, отвърна Горвил със същия тон. Фуке не обърна дори внимание на това и продължи пътя си. Извинете, монсеньор, каза тогава Горвил. Аз предполагам, че тоя човек, напуснал службата на краля, е дошъл да получи четвъртината от някаква пенсия. Да върви по дяволите, отвърна Фуке. Защо е избрал толкова лошо време? Позволете, монсеньор, да му откажа поне в по-мека форма. Аз познавам тоя човек, той е от тия, които при дадените обстоятелства е по-добре да имаме за приятели, отколкото за неприятели. Кажете му каквото искате, рече Фуке. Е, боже мой, рече абатът злобно, както подобава на един духовник, кажете му, че няма пари, особено за мускетарите. Но щом абатът изрече тия непредпазливи думи, полуотворената врата се разтвори съвсем и в стаята влезе Д'Артаньян. Е, господин Фуке, каза той, аз знаех предварително, че нямате пари за мускетарите. Ето защо дойдох не да получа пари, а да получа отказ. Смятам, че го получих, благодаря ви и ви желая всичко най-хубаво. Сега ще отида при господин Колбер. И излезе, след като се поклони доста небрежно. Горвил, върнете веднага тоя човек. Заповяда Фуке. Горвил се подчини и настигна Д'Артаньян на стълбата. Като чу стъпки зад себе си, Д'Артаньян се обърна и видя Горвил. Пусто да остане, драги господине, каза той, добри маниери имат вашите господа финансисти. Идвам при господин Фуке да получа сума, определена ми от негово величество, а ме посрещат като просяк, който идва за милостиня, или като крадец, който гледа да докопа нещо. Но вие произнесохте името на господин Колбер, драги господин Д'Артаньян. Казахте, че отивате при господин Колбер. Разбира се, че отивам там, ако не за друго, поне да получа удовлетворение за действията на хората, които искат да изгорят чужди къщи, като викат, да живее Колбер. Горвил на остри уши. Охо! Каза той. Вие загатвате за това, което се случи на площада Грев. Да, разбира се. Но нима тия събития засегнаха с нещо интересите ви. Как? Господин Колбер превръща къщата ми в клада и това не засяга интересите ми, така ли? Значи вашата къща. Вашата къща искаха да изгорят? Да, дявол да го вземе. Значи вие сте собственик на пивницата образът на Света Богородица. От 1 седмица. И вие сте храбрият капитан,
който със славната си шпага е разпръснал размирниците, искащи да изгорят осъдените. Драги господин Горвил, поставете се на мое място, аз съм военен и в същото време собственик. Като военен, аз трябваше да изпълня заповедите на краля. Като собственик, интересът ми диктуваше да не изгорят къщата ми. Аз изпълних едновременно двете задължения, към краля и към имота си, като предадох господа Лиодой да я имери в ръцете на войниците. Значи вие изхвърлихте един човек от прозореца. Аз лично, отвърна Д'Артаньян скромно. И убихте Менвил. Имах това нещастие, рече мускетарят и се поклони, като човек, когато поздравяват. Най-после вие бяхте причина осъдените да бъдат обесени. Да, господине, вместо да бъдат изгорени. И се гордея с това. Аз избавих тия нещастници от ужасни мъчения. Разбирате ли, драги господин Горвил, искаха да ги изгорят живи. Това надминава всяко въображение. Няма да ви задържам повече, драги господни Д'Артаньян, каза Горвил, като желаеше да избави министъра от среща с човека, нанесъл му такъв тежък удар. Не, не, намеси се Фуке, който през цялото време стоеше зад вратата на предната стая и беше чул целия той разговор. Напротив, моля ви да влезете, господин Д'Артаньян. Д'Артаньян изтри от дръжката на шпагата си последната кървава следа, изплъзнала се от вниманието му, и се върна. Тук се намери очи в очи с трима души, лицата на които имаха най-различни изрази. Лъбата лицето изразяваше гняв, угорвил, смайване, уфуке, обезсърчение. Извинете, господин министре, заговори Д'Артаньян, но времето ми е скъпо. Трябва да отида в интендантството, за да се обясня с господин Колбер и да получа следващите ми се пари. Но вие можете да ги получите тук, господине, каза Фуке. Д'Артаньян погледна очудено суперинтенданта. Вие получихте тук необмислен отговор, господине, аз го чух, продължи министърът. А при това човек с вашите заслуги би трябвало да бъде познат на всички. Д'Артаньян се поклони. Имате ли платежна заповед? Попита Фуке. Да, господине. Аз сам ще ви дам парите. Елате. Той направи знак на Горвил и на абата да останат в същата стая, заведе Д'Артаньян в кабинета си и запита. Колко трябва да получите, господине? Нещо като 5000 ливри, монсеньор. Това е навярно неизплатена заплата. Не, заплата за следното тримесечие. 5000 ливри за тримесечие. Каза Фуке, като впери внимателен поглед в мускетара. Следователно кралят ви е определил 20 000 ливри годишно. Да, монсеньор, 20 000 ливри. Вие намирате, че това е прекалено много? Аз ли? Извика Фуке с горчива усмивка. Ако аз умеех да разпознавам хората, ако вместо лекомислие и непоследователност аз притежавах благоразумие и предпазливост, с една дума, ако умеех като някои хора да уреждам живота си, вие бихте получили не 20 000, а 100 000 ливри годишно и бихте служили не на краля, а на мене. Д'Артаньян се изчерви леко. В похвалите, в самия тон на ласкателя винаги се крие сладка отрова, която понякога действува дори на най-силните хора. Суперинтендантът извади от едно чекмедже 4 фишека монети и ги постави пред Д'Артаньян. Гасконецът разви един от тях. Злато, каза той. Това ще би обремени по-малко, господине. Но тогава тук има 20 000 ливри, господине. Без съмнение. Но аз трябва да получа само 5. Аз искам да ви спестя труда да идвате 4 пъти в суперинтендантството. Вие ми правите много голяма чест, господине. Аз само изпълнявам дълга си, господин кавалер. Надявам се, че няма да запазите лошо чувство към мене заради необмислените думи на брат ми. Той е човек с избухлив, своенравен характер. Господине, възрази Д'Артаньян, нищо повече не може да ме огорчи от едно ваше извинение. Тогава няма да се извинявам повече и ще се задоволя да ви поискам една милост. Милост. О, господине! Фуке извади от пръста си един диамантен пръстен на стойност около 1000 пистола. Господине, каза той, този диамант ми е подарен от един приятел от детинство, от човек, на когото направихте голяма услуга. Гласът му затрепера явно. Услуга. Рече мускетарят. Аз съм направил услуга на един от вашите приятели. Да, и вие не сте успели още да забравите за нея, господине, защото сте я направили днес. А как се наричаше този приятел? Господин Д'Еймери.
Единият от осъдените. Да, една от жертвите. Е, добре, господин Д'Артаньян, заради услугата, която сте му направили, моля ви да приемете тоя диамант. Направете го от любов към мене. Господине. Приемете го, приемете го, моля ви се. Днес съм в траур, по-късно може би ще узнаете всичко. Днес изгубих един приятел. Е, добре, опитвам се да намеря друг. Но, господин Фуке. С Богом, господин Д'Артаньян, с Богом. Извика Фуке с сърце, препълнено с скръб. Или по-скоро довиждане. И министърът излезе от кабинета си, като остави Д'Артаньян с 20 000 ливри и пръстена в ръка. Хе-ме. Каза Д'Артаньян, след като помисли малко. Тук нищо не може да се разбере. Пусто да остане, само едно мога да кажа, той е благороден човек. Ще отида сега при господин Колбер. Може би той ще ми обясни нещо. И излезе. Оксив, каква значителна разлика намери Д'Артаньян между господин интенданта и монсеньор суперинтенданта. Господин Колбер живееше на улица Ньов де Птишан, в една къща, която принадлежеше на Ботрел. Краката на Д'Артаньян изминаха това разстояние за някакъв си четвърт час. Целият двор на новия любимец беше пълен с войници и полицай, дошли да му поднесат поздравленията или извиненията си, според това, дали ще ли хвали, или ще ми се кара. Ласкателството у хората с ниско положение е също такъв инстинкт, както слухът и обонянието у дивите животни. Тия хора, както и началникът им, разбираха отлично, че ще доставят удоволствие на господин Колбер, като му дадат отчет как е фигурирало името му през време на схватката. Д'Артаньян се показа точно в момента, когато началникът на конвоя докладваше на Колбер. Мускетарят застана близо до вратата, зад войниците. Като отведе Колбер на страна въпреки съпротивата му и набърчването на гъстите му вежди, офицерът говореше. Господине, ако вие желаехте наистина народът да извърши сам съд над двамата предатели, трябваше да ни предупредите. При цялото си желание да ви угодим и да не действуваме в разрез с вашите планове, господине, ние не можехме да отстъпим от дадената ни заповед. Глупак с глупак. Извика Колбер разярен, тръскайки като грива черната си гъста коса. Какво ми дрънкате? Значи, според вас, аз съм искал да вдигна бунт? Пиян ли сте, или сте луд? Но, господине, викаха, да живее Колбер, възрази началникът на конвоя, силно смутен. Шепа заговорници. Не, не, целият народ. О, наистина ли народът викаше това? Запита Колбер с разведрено лице. Сигурен ли сте в това, което казвате, господине? Виковете бяха толкова силни, че и глухите биха ги чули. И наистина викаше народът, истинският народ. Разбира се, господине. Точно той е народ Ниби. О, много добре, рече Колбер, изцяло погълнат от мислите си. Значи вие предполагате, че гневно народът е искал да изгори осъдените, а? О, да, господине. Това е друга работа. И вие се съпротивлявахте добре. Загубихме трима души, господине. Но, надявам се, не сте убили никого, нали? Господине, на мястото останаха няколко бунтовници и между тях един, който не беше обикновен човек. Кой? Някой си Менвил, когато отдавна полицията следи. Менвил? Извика Колбер. Той е ли, който на улица Дюлайошет убил един човек, искащ тлъсто пиле? Да, господине, същият. И той Менвил е викал също така, да живее Колбер. По-силно от другите, като бесен. Челото на Колбер се помрачи и набръчка отново. Честолюбивото сияние, което осветяваше лицето му, угасна като блясъка на светулките, смачкани в тревата. Тогава какво ми разправяте, че починът е идвал от народа? Разочаровано рече интендантът. Менвил беше мой неприятел и знаеше отлично, че рано или късно ще го обеся. Той беше човек на абата Фуке. Цялата тая работа е скроена от Фуке, особено ако се вземе под внимание, че осъдените бяха негови приятели от детинство. Вярно е, помисли си Д'Артаньян. Сега всичко ми е ясно. И все пак господин Фуке, каквото и да говорят за него, е благороден човек. И сигурен ли сте, че той Менвил е убит? Запита Колбер офицера. Тук Д'Артаньян реши, че сега е моментът да се намеси в разговора и излезе напред. Да, убите, господине, каза той. Ах, вие ли сте, господине? Рече Колбер. Лично, отвърна мускетарят безцеремонно. Струва ми се,
че в лицето на мен и виждахте неприятел, нали? Не аз, господине, а кралят, възрази Колбер. Говедо с говедо. Помисли си Д'Артаньян. Седнал си комедии да ми играеш. Е, добре, продължи той, аз съм много щастлив, че можах да направя такава добра услуга на краля. Ще се наемете ли да кажете това на негово величество, господин интенданте? Моля ви, господине, да определите по-точно каква поръчка ми давате и какво трябва да кажа на краля. Отговори Колбер с кисел тон, в който прозвуча враждебност. Аз не ви давам никаква поръчка, възрази Д'Артаньян с невъзмутимо спокойствие, присъщо на подигравачите. Само мислех, че не ще ви затрудни да съобщите на негово величество, че именно аз, намирайки се случайно на площада Греф, се разправих с господин Менвил и въдворих там реда. Колбер отвори широко очи и погледна въпросително началника на конвоя. Да, вярно е това, потвърди началникът. Той господин беше нашият спасител. Защо не казахте веднага, господине, че сте дошли да ми съобщите това? Каза Колбер раздразнено. Всичко би се обяснило и за вас щеше да бъде по-добре. Вие грешите, господин интенданте, аз съвсем не дойдох да ви съобщя това. Но това е истински подвиг, господине. О, каза мускетарят нехайно, омръзна ми да повтарям едно и също нещо. Тогава на какво дължа честта за посещението ви? Много просто, кралят ми поръча да дойда при вас. А, значи сте дошли да ми искате пари? Каза Колбер, като си възвърна самоувереността, защото видя, че Д'Артаньян вади някаква хартия от джоба си. Точно така, господине. Бъдете тъй добър да почакате, господине, докато началникът на конвоя свърши доклада си. Д'Артаньян му се поклони като палячо, обърна се доста дръзко на токовете си и тръгна нехайно към вратата. Колбер остана поразен от тая решителност, на която не беше навикнал. Обикновено военните, когато идваха при него, имаха такава нужда от пари, че просто едва стъпваха по пода, проявяваха неизчерпаемо търпение. Ами ако Д'Артаньян отиде право при краля? Ами ако му се оплаче за лошия прием или пък му разкаже за подвига си? Заслужаваше си да се помисли за това. Във всеки случай в дадения момент беше съвсем нежелателно да се раздразнява Д'Артаньян, безразлично дали е дошъл от името на краля, или по свой собствен почин. Мускетарят беше направил много голяма услуга на краля, и то толкова наскоро, че не можеше да бъде забравена. Ето защо Колбер реши, че е по-добре да потисне своето високомерие и да върне Д'Артаньян. Как, вие вече ме напускате, господин Д'Артаньян? Извика Колбер. Д'Артаньян се обърна. А защо не? Отвърна той спокойно. Ние нямаме вече нищо да си казваме, нали? Но навярно вие трябва да получите пари, защото носите платежна заповед. Аз? Нищо подобно, драги ми господин Колбер. Тогава, господине, вие носите някакъв документ. И както вие нанасяте удари с шпага за краля, когато се налага, така и аз плащам, когато ми се представи документ. Представете ми своя. Безполезно е, драги ми, господин Колбер, отвърна Д'Артаньян, като се наслаждаваше вътрешно на явното му объркване. На мене ми е платено вече ето по този документ. Платено? От кого? От суперинтенданта. Колбер побледня. Обяснете се по-точно, рече той с сподавен глас. Ако ви е платено, защо ми показвате този документ? От чувство за дълг, за който говорихте тъй хубаво преди малко, драги господин Колбер, кралят ми каза да получа първата четвърт от заплатата, която благоволи да ми определи. Да я получите от мене. Не точно така, кралят ми каза, идете при господин Фуке, суперинтендантът няма да има може би пари и тогава идете при господин Колбер. Лицето на Колбер се проясни за миг, също като небето през време на буря, когато тъмните облаци се разенчат от ослепителна светкавица. И? Имаше ли пари у суперинтенданта? Е, да, доста. Щом господин Фуке, вместо да ми плати 5000 ливри за едно тримесечие. 5000 ливри за едно тримесечие. Извика Колбер, поразен като Фуке от големината на сумата, определена за войнишка служба. Но това прави 20 000 ливри годишно. Точно така, господин Колбер. Пусто опустяло, вие смятате като покойния Питагор? Да, 20 000 ливри. От все сърце ви поздравявам за тая заплата, каза Колбер с жлъчна усмивка. Тя надминава 10 пъти заплатата на един интендант на финансите.
О, кралят се извини, че ми дава толкова малко. Той ми обеща, че ще я увеличи по-късно, когато забогатее. Но време е да си вървя, защото много бързам. Така. И въпреки очакването на краля, суперинтендантът ви плати, а? Да, както въпреки очакването на краля, вие отказахте да ми платите. Аз не ви отказах, господине, а ви помолих само да почакате. И така, вие казвате, че господин Фуке ви е платил вашите 5000 ливри, нали? Да, но това бихте направили и вие. Той направи за мене нещо повече, драги господин Колбер. Какво именно? Брои ми учтиво цялата заплата, като каза, че касата му е винаги пълна за краля. Цялата заплата. Господин Фуке ви е дал 20 000 ливри вместо 5000? Да, господине. А защо? За да ми спести 3 посещения на касата при суперинтендантството. И така, в джоба ми лежат 20 000 ливри. Съвсем новички златни монети. Както виждате, съвсем нямам нужда от вас и дойдох тука само за форма. С тия думи Д'Артаньян се потупа по джобовете, като се засмя и откри при това 32 великолепни зъба, на чиято белота би могъл да завиди дори един младеж. Тия зъби сякаш казваха, дайте ни 32 малки колберовци и ние ще ги изядем с удоволствие. Понякога змията е също тъй смела като лъва, соколът е също храбър като орела и изобщо няма нито едно животно, дори от най-страхливите, което да не прояви смелост, когато става дума за защита. Затова и Колбер не се оплаши от 32-та зъба на Д'Артаньян. Той взе суров вид и каза внезапно. Господине, имайте предвид, че господин суперинтендантът не е имал право да направи това, което е направил. Защо? Попита Д'Артаньян. Защото вашата платежна заповед. Ще бъдете ли тъй любезен да ми покажете вашата заповед? На драго сърце. Ето я. Колбер грабна хартията с бързина, която възбуди в мускетаря неволно безпокойство и известно съжаление, задето я е дал. Ето виждате, господине, продължи Колбер, кралската заповед гласи, при предявяването на настоящето да се плати на господин Д'Артаньян сумата 5000 ливри, представляваща четвърт от заплатата, която му определям. Наистина, така е написано, каза Д'Артаньян с привидно спокойствие. Е, добре, кралят е сметнал за необходимо да ви даде само 5000 ливри. Защо са ви дали повече? Защото са имали повече и защото са искали да ми дадат повече. Това не засяга никого. Съвсем естествено е, че не разбирате от счетоводство, каза Колбер със съзнание за собственото си превъзходство. Но кажете, господине, когато имате да плащате 1000 ливри, какво правите? Никога не ми се е случвало да плащам 1000 ливри, възрази Д'Артаньян. Все пак, извика Колбер раздразнен, все пак ако имахте такова плащане, вие няма да плащате повече от това, което дължите. Това доказва само едно, вие плащате по един начин, а господин Фуке по друг, забеляза Д'Артаньян. Моят е правилен, господине. Не отричам. И вие сте получили това, което не ви се е полагало. От очите на Д'Артаньян изскочи светкавица. Вие искате да кажете, господин Колбер, че съм получил предварително това, което е трябвало да получа после. И че като получа това, което не ми се е полагало, аз бих извършил кражба. Колбер не отговори на това. Значи вие дължите на касата 15 000 ливри, каза той в порив на служебно усърдие. В такъв случай ще ми откриете кредит, отвърна Д'Артаньян с неуловимата си ирония. Съвсем не, господине. Хайде де. Как така? Ще вземете обратно от мене тия 3 златни фишека ли? Вие ще ги върнете в моята каса. Аз ли? А, господин Колбер, не разчитайте на това. Но кралят има нужда от парите си, господине. Аз, господине, имам нужда от парите на краля. Може би, но вие ще ми върнете тая сума. За нищо на света. Винаги съм чувал да разправят, че по отношение на счетоводството, както вие казвате, един добър касиер не връща нищо, но и не взема обратно. В такъв случай, господине, ще видим какво ще каже кралят, когато му покажа тая платежна заповед, която доказва, че господин Фуке не само плаща това, което не се полага, но и не задържа документа, по който извършва плащането. А, сега разбирам, господин Колбер, защо ми взехте тая хартия? Извика Д'Артаньян. В гласа му звучеше заплаха. Колбер не обърна внимание на нея. Вие ще видите по-късно ползата от това, каза той,
като вдигна ръката, в която беше заповедта. О! Извика Д'Артаньян, като грабна бързо хартията. Разбирам отлично това, господин Колбер, и няма нужда да чакам. И я мушна в джоба си. Но това е насилие, господине! Викна Колбер. Хайде де, заслужава ли да се обръща внимание на държането на един войник? Отговори мускетарят. Останете със здраве, драги господин Колбер. И излезе, като се изсмя право в лицето на бъдещия министър. Сега тоя човек ще ме боготвори, каза си той. Много е жалко, че едва ли някога ще се срещна с него. LXV, философията на сърцето и на ума, за човек, който е изпадал в по-тежки положения, сблъскването на Д'Артаньян с Колбер беше само смешно. Ето защо през целия дълъг път от улица Ньов де Птишан до улица де Ломбар Д'Артаньян не преставаше да се смее, като си спомняше за разговора с господин интенданта. Той все още се смееше, когато Планше, също така засмян, се показа на прага на къщата си. Впрочем Планше, откак се завърна патронът му и донесе английските гвинеи, се отдаваше почти непрекъснато на това, което правеше Д'Артаньян само от улица Ньов де Птишан до улица де Ломбар. Ето ви и вас най-после, драги ми господарю, каза той на Д'Артаньян. Да, но не задълго, приятелю мой, отговори мускетарят. Ще замина колкото се може по-скоро, т.е. ще вечеряме, ще легна, ще спя 5 часа и призори ще ях на коня. Какво, дадохте ли порция и половина на коня ми? Е, драги ми господарю, възрази Планше, вие знаете много добре, че конят ви е любимец на цялата къща, че по цял ден момчетата ми го галят и хранят с моята захар, моите лешници и моите бисквити. Питате ме дали е получил порцията си овес. По-добре ме питайте дали няма да се пръсне от ядене. Добре, Планше, добре. Тогава минавам на това, което ме засяга. Готова ли е вечерята? Готова, горещо печено, бяло вино, раци и пресни череши. Всичко е както трябва, господарю. Много си мил, Планше. Хайде да вечеряме, а после ще си легна. През време на вечерята Д'Артаньян забеляза, че Планше си търкаше често челото, като че ли искаше да улесни излизането на някаква здраво заседнала в мозъка му мисъл. Той погледна галевно тоя достоен другар на някогашните си странствувания, чукна си чашата с неговата и каза. Хайде, приятелю Планше, ти имаш да ми кажеш нещо и се стесняваш. Пусто да остане, кажи направо какво има. Струва ми се, отговори Планше, че вие се впускате в някаква нова експедиция. Не отричам. Тогава имате някаква нова идея. Възможно е, Планше. Пак ли ще се рискува капитал? Аз влагам 50 000 ливри в новото ви предприятие. Като каза това, Планше си потърка радостно ръцете. Само че тук има една спънка, Планше, възрази Д'Артаньян. Каква? Идеята за новото предприятие не е моя. Не мога да вложа нищо свое. Тия думи изтръгнаха дълбока въздишка от гърдите на Планше. Сребролюбието е голям изкусител. Подобно на сатаната то качва своя човек на планината, за да му покаже всички земни царства, а след това оставя на своята сестра завистта да довърши останалото. Тя се залавя да гризе неуморно сърцето на човека. Вкусил от леката печалба, Планше свикна много бързо да отива далеч в желанията си, но въпреки сребролюбието си той имаше добро сърце и боготвореше Д'Артаньян, затова не можа да се удържи от хиляди съвети, едни от други по-грижовни. Желаеше силно да долови поне една малка частица от тайната, която заобикаляше новото предприятие на бившия му господар, но всички хитрини, съвети, подмамки и клопки бяха безполезни, Д'Артаньян оставаше непроницаем. Вечерта мина така. След вечерята Д'Артаньян се залови да подрежда вещите си, после отиде в конюшнята, където погали коня си и прегледа подковите и краката му, сетне си преброи парите, легна си в леглото, духна лампата и подир 5 минути заспа дълбоко, като 20 годишен, защото нямаше нито грижи, нито угризения на съвестта. А при това много събития можеха да го държат буден. Отначало в главата му се роеха най-различни мисли и предположения. Но с това невъзмутимо спокойствие, което допринася повече за щастието и успеха на деловите хора, той отложи за следния ден всички размисли от страх, както си казваше той, да не би тогава да бъде недостатъчно бодър. Нощта отлетя. Още при първите розови лъчи на зората Д'Артаньян беше вече на крака. Той сложи куфърчето си под мишница и слезе тихо по стълбата под звуците на равномерното хъркане, което долиташе от всички ъгли на къщата. После,
Като оседла коня си и затвори вратата на конюшнята и на бакалницата, той се впусна в дългия си път към Бретан. Д'Артаньян имаше пълно основание да освободи вечерта главата си от занимаващите го политически и дипломатически въпроси. Сред утринната свежест и нежния здрач на зората той почувствува веднага, че мислите му текат с особена яснота и свобода. Най-напред той мина край къщата на Фуке и хвърли в пощенската кутия на входа злополучната платежна заповед, която предния ден едва изтръгна от стиснатите пръсти на интенданта. В плик, адресиран до Фуке, тая заповед не събуди ни най-малко подозрение дори у Планше, който в своята проницателност можеше да съперничи с Калхас или Аполон Питийски. Д'Артаньян върна тоя документ на Фуке, без да се излага сами като се избавяше веднъж завинаги от укори на собствената си съвест. Като направи това, той си каза: сега да се нагълтаме с повече утринен въздух, с повече безгрижие и здраве, да оставим да се надиша конят Зефир, който така издува хълбуците си, като че ли се готви да изгълта всичкия въздух, и да бъдем по-изобретателни в бъдещите си планове. Време е да изработим походен план и, според методите на господин Дютюрен, тая светла глава, пълна с забележителни мисли, да направим най-напред преглед на неприятелските пълководци, с които ще имаме работа. От тях на първо място стои господин Фуке. Кой е господин Фуке? Той е хубав мъж, силно обичан от жените, благороден човек, много обичан от поетите, умен човек, мразен само от глупаците. Аз не съм нито жена, нито поет, нито глупак. Следователно нито обичам, нито мразя господин суперинтенданта. Значи се намирам абсолютно в същото положение, в което се е намирал господин Дютюрен преди битката с испанците. Той не ги е мразил, но ги е бил здравата. Не, не, има по-добър пример, пусто да остане. Аз съм в положението на същия господин Дютюрен, когато се намерил срещу принц Дюкон де Вжаржо, жен и предградието Сент-Антуан. Той не е мразил господин принца, но трябвало да изпълни волята на краля. Господин принцът е очарователен човек, но кралят си е крал. Тюрен въздъхнал дълбоко и помел армията на своя мил братовчет. Сега какво иска кралят? Това не е моя работа. Какво иска господин Колбер? О, това е друго нещо. Господин Колбер иска това, което не иска господин Фуке. Значи какво иска господин Фуке? О, о, това е много важно. Той иска точно това, което иска кралят. Като свърши тоя монолог, Д'Артаньян се засмя високо и замахна с жилавата си пръчка, която изсвири във въздуха. Той беше вече на главния път, като плашеше птиците по плетовете и с удоволствие се вслушваше в дрънкането на златните монети в кожената си кесия. Трябва да признаем, че всеки път, когато изпадаше в такова положение, разнежеността не беше главният му порок. «Хайде», каза той, «струва ми се, че тая експедиция не е много опасна и че пътуването ми може да се сравни с оная пиеса, която господин Мънк ме заведе да гледам в Лондон и която, мисля, се казваше, много шум за нищо». Уксви, пътуване. Може би за 50-ти път от началото на нашата история тоя човек с бронзово сърце и стоманени мускули напускаше дом, приятели и всичко, което имаше, за да търси щастието и смъртта. До сега смъртта отстъпваше пред него, като че ли се плашеше, а щастието, или пък по-скоро богатството, беше сключило едва преди месец истински съюз с него. Макар че не беше голям философ като Епикур или Сократ, Д'Артаньян имаше много практичен ум, обогатен с обширен житейски опит. При рядката смелост, дързост и ловкост той беше едновременно и малко мечтателен. В паметта му се бяха запазили няколко цитата от господин Дюларош Фуко, а в обществото на Атос и Арамис беше заучил между другото много откази от Сенека и Цицерон. През първите 35 години от живота си нашият гасконец беше гледал на презрението към богатството като на догма и дълго време го смяташе за първа точка от кодекса, на храбростта. Точка първа, казваше той. Храбър си, защото нямаш нищо. А нямаш нищо, защото презираш богатството. Възоснова на тоя принцип, управлявал, както казахме, първите 35 години от живота му, Д'Артаньян трябваше да се запита сега, когато забогатя, дали е останал също тъй храбър, като попреди. За всеки друг произшествието на площада Грев можеше да послужи за отговор. Много хора биха задоволили съвестта си с това, но Д'Артаньян беше достатъчно храбър, за да се запита искрено и чисто сърдечно дали беше храбър. Отначало реши. Струва ми се, че работих с шпагата достатъчно ловко и добросъвестно, за да бъда уверен в храбростта си.
но веднага си възрази. Стой, капитане, това не е отговор. Ти беше храбър, защото заплашваха да изгорят къщата ти. 99 на 100 и дори 999 на 1000 беше сигурно, че ако господа бунтовниците не бяха имали тая злополучна идея, планът им щеше да успее или най-малкото ти нямаше да се противопоставиш на него. Сега какви опасности могат да ме заплашват в Бретан? Там нямам къща, която биха могли да изгорят, нямам и съкровища, които биха могли да откраднат. Но не, аз имам кожата си. Тая скъпоценна кожа на господин Д'Артаньян струва колкото всички къщи и всички съкровища на света. Аз държа на нея най-много, защото служи за обвивка на тяло, което притежава пламенно сърце, много доволно, че бие и следователно, че живее. Значи аз желая да живея, право да си кажа, животът ми стана много по-добър, много по-пълен, откак забогатях. Кой ли казваше, че парите разваляли живота? Нищо подобно, кълна се в честта си. Напротив, струва ми се, че сега поглъщам двойно повече въздух и слънчева топлина, отколкото по-рано. Пусто да остане. Какво би станало с мене, ако удвоя богатството си и ако вместо тая жилава пръчка стисна в ръката си маршалски жезъл? Тогава не зная дали ще ми стигнат всичкият въздух и всичката слънчева топлина. А нима това е толкова неосъществимо? Нима кралят не би могъл да ме направи херцог или маршал, както баща му, Луи 13 Римско, направи херцог и главнокомандуващ Албер Дюлюин? Нима не съм толкова храбър и не съм по-умен от тоя глупак Дювитри? А, точно умът ще ми попречи да се издигна. Но за щастие, ако на тоя свят има справедливост, съдбата трябва да ме възнагради за всичко това, което направих за Ана Австрийска, и за всичко това, което тя не направи за мене. И така сега съм добре с един крал, и то крал, който като че ли иска да царува истински. Поддържай го, Господи, на тоя славен път. Ами ако той иска да царува, ще има нужда от мене, а ако има нужда от мене, ще трябва да ми даде това, което ми е обещал. Топлина и светлина. Значи сега, както и попреди, аз вървя от нищо към всичко. Само че днешното нищо някога беше всичко. Там е цялата разлика. А сега да се заловим с сърцето, за което говорих преди малко. Но всъщност имам ли сърце? И гасконецът сложи ръка на гърдите си, като че ли наистина търсеше мястото на сърцето. Ах, нещастнико! Промърмори той с горчива усмивка. Ах, клетнико! Ти си въобрази за миг, че нямаш сърце. Напразно, негодни царе дворецо, ти имаш сърце, и то много непокорно. То говори в полза на господин Фуке. А какво е господин Фуке по отношение на краля? Заговорник, истински заговорник, който дори не си прави труда да скрие от тебе, че заговорничи. Значи какво оръжие би ти дал срещу себе си, ако неговата любезност и неговият ум не биха послужили за ножница на това оръжие? Бунт с оръжие в ръка. Защото най-сетне господин Фуке прави бунт с оръжие в ръка. И така, докато кралят подозира смътно господин Фуке в глухо бунтуване, аз зная, аз мога да докажа, че господин Фуке е виновен да се пролее кръвта на кралски поданици. Да, аз зная всичко това и мълча. А достойното за съжаление сърце иска още нещо за добрата постъпка на господин Фуке, за аванса от 15 000 ливри, за диаманта от 1000 пистола, за усмивката, в която имаше толкова горчивина, колкото и благосклонност. Той иска да му спася живота и аз ще го спася. А сега, надявам се, продължи да разсъждава мускетарят, глупавото сърце ще млъкне и ще сметне, че се е издължило на господин Фуке. И така, сега кралят е моето слънце и тъй като сърцето ми се е издължило на господин Фуке, тежко и горко на онзи, който се осмели да застане пред това слънце. Напред за негово величество Луи 14 Римско, напред. Тия размисли бяха единствените пречки, които можеха да забавят хода на Д'Артаньян. И така, щом приключи с размислите, той ускори хода на коня си. Но колкото и да беше прекрасен кон, Зефир не можеше да върви безспирно. На другия ден след заминаването от Париж Д'Артаньян го остави в Шартр, у един стар приятел, съдържател на странноприемница, и измина с пощенски коне разстоянието между Шартр и Шатобриан. Последният град беше още толкова отдалечен от морския бряг, за да може да се досети някой, че Д'Артаньян върви към морето, и достатъчно отдалечен от Париж, за да може да заподозре някой, че е пратеник на негово величество Луи 14 Римско, когато нашият мускетар беше нарекал свое слънце, като не предполагаше никак,
че този, който още беше скромна звезда сред другите царствени светила, ще направи един ден слънцето своя емблема. В Шатобриан де Артаньян напусна пощата и си купи кон с най-жалка външност, такъв кон, на който всеки кавалерийски офицер би сметнал за позорно да се качи. Като не се смята цветът на косама, тая нова покупка му напомняше силно прословутия оранжев кон, с който или по-точно на който мускетарят навлезе в света. Впрочем на тоя кон се качи не да Артаньян, а прост гражданин с стоманено сиво пълто и кафяви панталони, нещо средно между духовно и светско лице. Приликата с духовно лице се подсилваше от голямата черна шапка, сложена върху изтъркано кадифено кепе. Шпагата беше заместена с тояга, окачена с връв на ръката. Под наметалото, като помощно оръжие, беше скрит добър нож, дълъг 10 дюйма. Новият кон, купен в Шатобриан, допълваше разликата. Той се наричаше, или по-скоро да Артаньян го нарече Фюре. Щом Зефир замених с Фюре, каза си да Артаньян, трябва да умаля някак и името си. От да Артаньян ще стана просто Аньян. Това име ще подхожда повече на сивата ми дреха, кръглата ми шапка и изтърканото кепе. Господин Аньян се впусна на път без преувеличено тръскане върху Фюре, който вървеше раван като истински обязден кон и който, вървейки раван, изминаваше леко 12 левги на ден. Опитното око на да Артаньян успя да отгадне силата и издръжливостта в сухите му, покрити с гъсти косми кръка. По пътя нашият пътник изучаваше неприветната и студена страна, по която минаваше, като търсеше благовиден предлог да иде в Бели Ланмер и да разгледа там всичко, без да събуди подозрение. Постепенно, колкото повече се приближаваше, да Артаньян се убеждаваше в трудността на възложеното му поръчение. В Бретан, в това отдалечено старо херцогство, което по онова време, а и днес не е още френско, народът не признаваше френския крал. Нещо повече, не искаше да знае за него. Неговата осведоменост относно политическото състояние на тоя край се изчерпваше с единствения факт. Предишните му херцози не управляваха вече и вместо тях неограничено царуваха местните сеньори, а над тях, според бретонците, беше само Бог, когато никога не забравяха в Бретан. Между местните всевластни собственици най-могъщ, най-богат и главно най-популярен беше господин Фуке, собственик на Белил. Дори тук, наблизо, таинственият остров беше заобиколен с легенди. Не всеки можеше да проникне в него. Островът, дълъг и широк 6 левги, беше феодално владение, което отдавна вдъхваше почет на народа, защото беше свързано с името на Дюрец, навяващо тук силен страх. Скоро след като островът беше превърнат в маркизат от Шарл IX Римско, Бели остана владение на господин Фуке. Известността на острова не датираше от вчера. Името му, или по-скоро значението му, водеше началото си от най-дълбока древност. Старите го наричаха Калонеза, което на гръцки значи хубав остров. Така преди 1800 години той остров е носил на друг език същото име, което носи и сега. Усамотеното положение на острова сред морето, на 6 левги от френския бряг, го правеше като че ли съвсем самостоятелен, подобно на ония величествени кораби, които пренебрегват пристанищата и гордо хвърлят котвите си сред океана. Да Артаньян узна всичко това, без да издаде с нищо учудването си. Той узна също така, че най-точни сведения за него може да получи в Ларош-Бернар, доста важен град при устието на Вилен. Може би оттам ще успее да преплава в Белил. В противен случай ще мине през солниците и ще отиде в Герант или в Кроазик, за да чака удобен случай да се прехвърли на острова. Впрочем след заминаването си от Шатобриан той се убеди, че няма нищо невъзможно за Фюре при подтика на господин Аньян, и нищо невъзможно за господин Аньян при почина на Фюре. Като пристигна в Ларош-Бернар, мускетарят отседна в една странно приемница и си поръча за вечеря дива патица и питка, а за да полее тия две бретонски яденета, заповяда да му извадят от избата ябълково вино, което, само като го допря до устните си, разбра, че е още по-бретонско. Уксви, как да Артаньян се запозна с един поет, който беше станал печатър, за да печата стиховете си. Преди да седне на масата, да Артаньян, както винаги, реши да събере някои сведения, но той помнеше много добре истината, че всеки човек, който иска добре и успешно да разпитва, трябва най-напред сам да се остави да бъде разпитан. И така да Артаньян се залови да търси с обичайната си ловкост подходящ събеседник, за да се остави на негово разположение.
На първия етаж в странноприемницата тъкмо имаше двама пътници, които в дадения момент също така очакваха навярно вечерята си. Единият от тях пътуваше с слуга като важна личност. Д'Артанян успя да види в конюшнята двата хубави охранени коне, с които бяха дошли пътникът и слугата му. Другият, доста дребен, хилав човек, с изпрашен сюртук, износено бельо, с ботуши, изтъркани повече от ходене, отколкото от стремената, беше дошъл от Нант с кола, карана от кон, който по цвят толкова приличаше на фюре, че Д'Артанян не би можал да намери за него по-подходящ двойник. Колата му съдържаше различни по големина пакети, увити с стар плат. «Тоя пътник е подходящ за мене», си каза Д'Артанян. «От един долдренки сме». Защо господин Анян с сивата дреха и изтърканото кепе да не вечеря с господина с стари ботуши и стар кон? Д'Артанян повика съдържателя и му заръча да занесе дивата патица, питката и ябълковото вино в стаята на господина с скромна външност, а сам с чиния в ръка, се изкачи по дървената стълба и почука на вратата му. Влезте! Обади се непознатият. Д'Артанян влезе ухилен, като държеше чинията под мишницата, шапката в едната ръка и свещта в другата. «Извинете, господине», рече той, «аз съм пътник като вас, не познавам никого в странноприемницата и имам лошия навик да се отекчавам, когато се храня сам, така че яденето не ми се вижда вкусно и нямам никаква полза от него. Аз ви видях, когато преди малко слязохте долу, за да заповядате да ви приготвят стриди. Вашата външност ми се хареса много. Освен това забелязах, че имате точно такъв кон като моя и че навярно поради тая прилика съдържателят ги е поставил един до друг в конюшнята, където те, както изглежда, са напълно доволни от компанията си. И така, господине, аз не виждам защо господарите трябва да бъдат разделени, когато конете са заедно. Затова и дойдох да ви поискам позволение да вечерям заедно с вас. Казвам се Анян, Анян на ваше разположение, господине, недостоен управител на богат сеньор, който иска да купи солници в тая местност и ме изпраща да видя дали няма да се намери нещо подходящо. Позволете ми да прибавя, господине, че бих искал лицето ми да ви се хареса също тъй, както вашето ми допадна на сърцето. Аз съм напълно очарован от вас. Всъщност Д'Артанян виждаше непознатия за първи път, защото не беше успял да го разгледа долу. Тоя човек имаше блестящи черни очи, жълт цвят на лицето и чело, леко надиплено от бремето на 50-те години. Общо взето, чертите му изразяваха добродушие, но в погледа му светеше известно лукавство. Както изглежда, помисли си Д'Артанян, тоя юначага е работил винаги с горната част на главата си, с очите и мозъка. Навярно е някой учен, устата, носът и брадичката не изразяват абсолютно нищо. Господине, отвърна тоя, когато така всестранно изучаваше Д'Артанян, вие ми правите голяма чест. Не мога да кажа, че се отекчавам. Аз, прибави той усмихнато, имам компания, която ме развлича винаги, обаче няма значение, много ми е приятно да ви приема. Но като каза това, човекът с износените ботуши погледна неспокойно масата си, където бяха останали само мидените черупки и къс солена сланина. Господине, побърза да каже Д'Артанян, ей, сега съдържателят ще ми донесе тук една прекрасна печена птица и великолепна питка. Д'Артанян прочете в погледа на непознатия, колкото и да беше бърз, страх от нападение на паразит. Той отгадна правилно. При последните думи лицето на човека с скромната външност се проясни. Действително, сякаш чакаше зад вратата, съдържателят се появи веднага, като носеше споменатите яденета. Питката и дивата патица бяха прибавени към солената сланина. Новите познати седнаха един срещу друг на масата и братски си разделиха сланината и другите яденета. Господине, каза Д'Артанян, признайте, че компанията е хубаво нещо. Защо? Попита непознатият с пълна уста. Е, добре, веднага ще ви обясня, отвърна Д'Артанян. Непознатият спря да работи с челюстите си, за да слуша по-добре. Първо, продължи Д'Артанян, вместо една свещ, която щяхме да имаме по-отделно, сега у нас горят две. Това е вярно, съгласи се непознатият, поразен от верността на забележката. Второ, виждам, че ядете с особен апетит питката ми, а аз ям с не по-малък апетит вашата сланина. И това е вярно. Най-после над удоволствието да имам по-добро осветление и храна по вкус аз слагам удоволствието да бъда в приятна компания.
Наистина вие сте веселяк, господине, каза непознатият с усмивка. Да, господине, весел съм като всички хора с празни глави. О, вие сте нещо друго, продължи Д'Артаньян, във вашите очи свети гений. О, господине! Позволете ми да ви задам един въпрос. Какъв? Вие сте учен, нали? Не, но всъщност нещо такова. Хайде де! Аз съм писател. Ето виждате. Извика Д'Артаньян, като запляска радостно с ръце. Не съм се излъгал. Това е чудесно. Господине! Е, какво, нима не е щастие да прекарам вечерта в обществото на писател, и то може би знаменит? О, господине, знаменит не е съвсем подходяща дума, възрази непознатият, като се изчерви. Скромен. О, колко е скромен! Рече Д'Артаньян възторжено. Но кажете ми поне заглавията на вашите произведения, господине, за да мога по тях да отгадна името ви, което не благоволихте да ми съобщите. Аз се казвам Жилпене, господине, каза писателят. Хубаво име. Честна дума, хубаво име. Продължи Д'Артаньян. Извинете, струва ми се, че съм чувал някъде това име. Но аз пиша стихове, каза поетът скромно. Ето на, значи съм ги чел. Написах и трагедия. Значи съм я гледал. Поетът се изчерви отново. Не вярвам, защото моите стихове още не са отпечатани. Тогава значи зная името ви от трагедията. Вие навярно пак се лъжете, защото господа актьорите от Бургундския театър не поискаха да я играят, каза поетът с горда усмивка, тайната на която е известна само на непризнатите таланти. Д'Артаньян си прехапа устните. И така, господине, продължи поетът, вие виждате, че сте се заблудили по отношение на мене, защото не ме познавате и не сте могли да чуете нищо за мене. Ето кое ме обърква. Името Жилпене звучи красиво и ми се струва много достойно да бъде познато, както са имената на господин Корнели, Ротро или Гарние. Надявам се, господине, че ще благоволите да ме запознаете с трагедията си за десерт. Това ще бъде най-хубавият сладкиш, пусто да остане. Ах, извинете, господине, тая ругатня, която се изтръгна неволно от устата ми, защото съм навикнал да я слушам от моя сеньор и господар. Понякога си позволявам да я присвоявам, тъй като ми се струва благоприлична. Разбира се, позволявам си това само в негово отсъствие, защото, разбирате, че пред него. Но наистина, господине, това ябълково вино е ужасно. Съгласни ли сте с мене? И каната, в която е наляно, има такава неправилна форма, че едва стои на масата. А ако я подпрем? Разбира се, добре би било, но с какво? С този нож. А с какво ще режем патицата? Няма ли да я ядем? Да, наистина. Е, добре, тогава. Чакайте. Поетът потър шова в джоба си и извади оттам продълговато, четириъгълно метално късче, дебело почти една линия звезда и дълго пръст и половина. Звезда 10 линии се равняват на един пръст, а един пръст е около 25 мм. Б. П. Р. Но щом го измъкна от джоба си, поетът побърза да го върне обратно, сякаш смутен, че е извършил непредпазливост. Д'Артаньян забеляза това, нищо не можеше да се изплъзне от него. Той протегна ръка към металното късче. Я, това, което държите, е много интересно. Може ли да го видя? Разбира се, отвърна поетът, който отстъпи веднага на Д'Артаньяновото искане, разбира се, че може. Но колкото и да гледате, прибави той с доволен вид, вие няма да разберете за какво служи това, докато не ви кажа. Д'Артаньян забеляза известно колебание от страна на поета и обърна внимание на бързината, с която искаше да скрие металното късче обратно в джоба. Ето защо, приковал вниманието си на този предмет, той застана на штрек, както правеше по навик, благодарение на което винаги имаше успех във всичко. Впрочем, въпреки казаното от господин Жилпене, само един бегъл поглед му беше достатъчен, за да познае предмета. Това беше печатарска буква. Досещате ли се какво е това? Продължи поетът. Не, отговори Д'Артаньян, не, бога ми. Е, добре, господине, това малко метално късче е печатарска буква. Хайде де. Главна буква. Я гледай ти. Рече господин Аньян, като загледа наивно. Да, господине, това е жъглавно, първата буква на моето име. И това е буква. Да, господине. Е, добре, ще ви призная едно нещо. Какво? Не, защото пак ще изтърся глупост.
Е, защо? Рече Жилпене с покровителствен вид. Знаете, не разбирам, ако това е буква, как може да се състави дума? Дума. Да, за да се отпечата. Това е много лесно. Хайде де. Интересува ли ви? Страшно много. Е, добре, ей сега ще ви покажа тая работа. Чакайте. Чакам. Ето. Отлично. Гледайте добре. Гледам. Действително Д'Артаньян наблюдаваше с най-голямо внимание как Жилпене извади от джоба си 6-7 други метални късчета, но по-малки. Ай, ай, ай! Извика Д'Артаньян. Какво? Вие имате цяла печатница в джоба си. Пусто опустяло, действително това е интересно. Нали? Боже мой, колко неща се научават, като се пътува. На здраве! Рече Жилпене, крайно доволен. За ваше здраве, пусто да остане, за ваше. Но това отвратително ябълково вино не е достойно за човек, навикнал да отолява жаждата си от Хипокрена. Нали така вие, поетите, наричате извора на вдъхновението си? Да, господине, нашият извор се нарича действително така. Това име е гръцко и се състои от две думи. Първата е хипос, което означава кон. И. Господине, прекъсна го Д'Артаньян, аз ще ви почерпя с едно питие, името на което произлиза само от една френска дума и поради което това питие не е по-лошо. Думата е грозде, това ябълково вино ми се втръсна и ми издува червата едновременно. Позволете ми да попитам съдържателят дали няма в избата си няколко добри бутилки божансийско вино. Повиканият съдържател се появи веднага. Господине, прекъсна поетът събеседника си, страхувам се, че не ще имаме време да изпием виното, защото трябва да се възползвам от прилива, за да взема лодката. Каква лодка? Попита Д'Артаньян. Ами лодката, която заминава за Белил. А, за Белил ли? Каза мускетарят. Добре. Е, вие имате време, господине, намеси се съдържателят, като отваряше бутилката. Лодката заминава чак след един час. Но кой ще ме предупреди? Попита поетът. Вашият съсед по стая, отговори съдържателят. Но аз едва го познавам. Щом чуете, че тръгва, значи време е да тръгвате и вие. И той ли отива в Белил? Да. Господинът с слугата ли? Попита Д'Артаньян. Точно той. Навярно някой благородник, а? Не зная. Как, не го ли познавате? Не. Всичко, което зная за него, е, че пие същото вино, което пиете и вие. Пусто опустяло, каква чест за нас. Каза Д'Артаньян, като наливаше вино на събеседника си, докато съдържателят се отдалечаваше. И така, вие никога не сте видали как се печатат книги, а? Продължи поетът, като се върна на любимата си тема. Никога. Тогава вижте, вземат се буквите, които съставят думата. Ето например, буквите на, айка, ето и рая, след това та. Той събра буквите с необикновена бързина и ловкост, което не се изплъзна от погледа на Д'Артаньян. Накратко, рече той, като свърши. Добре. Каза Д'Артаньян. Буквите се събраха, но как ще се държат заедно? И наля втора чаша вино на събеседника си. Господин Жилпене се усмихна като човек, който има отговор за всичко. Той извади от джоба си малка метална линийка, имаща вид на ъгълник, на която почна да набира буквите, като ги придържаше с пръста на лявата си ръка. А как се нарича тая желязна линийка? Попита Д'Артаньян. Защото навярно тя си има особено име. Тя се нарича компас, отвърна Жилпене. С помощта на нея се образуват редовете. Е, така е, както казах, вие имате цяла печатница в джоба си. Рече Д'Артаньян, като се засмята и простодушно, че поетът го сметна настина за наивен невежа. Не, съвсем не е така, отговори той, но мързи ме да пиша и когато съчиня някой стих в главата си, веднага бързам да го набера за отпечатване. Това ме избавя от двойна работа. Пусто да остане. Помисли си Д'Артаньян. Зад това се крие нещо, което трябва да се изясни. И верен на природната си находчивост, мускетарят стана от масата под някакъв благовиден предлог, слезе по стълбата, отиде бързо под навеса, където стоеше малката кола, проби с върха на ножа си обвивката на един пакет и откри, че той е пълен с печатарски букви, образци от които поетът печатар носеше в джоба си. Аха! Каза Д'Артаньян.
Макар че още не зная дали господин Фуке иска да укрепи материално Белио, но във всеки случай това са духовни боеприпаси за замъка. И доволен от това откритие, той се върна отново на масата. Д'Артаньян узна това, което искаше да узнае. Но все пак остана споета до момента, когато в съседната стая се чу раздвижване на човек, стягащ се за път. Печатарят стана веднага, той беше наредил да впрегнат коня му. Колата го чакаше на вратата. Вторият пътник и слугата му се качваха на конете си в двора. Д'Артаньян придружи Жилпене до пристанището, поетът качи колата и коня си на лодката. Що се отнася до богатия пътник, той направи същото с двата си коня и с слугата си. Но Д'Артаньян не можа да научи името му, каквито и хитрини да употреби за това. Само с необикновена яснота запомни чертите на лицето му. Мускетарят имаше силно желание да отиде в Белио с двамата пътници, но страхът, че ще провали захванатата работа, го накара да се върне в странноприемницата. Прибра се, като въздишаше, и си легна веднага, за да стане сутринта по-рано с бистър и отпочинал ум. Оксвии, Д'Артаньян продължава издирванията си. На разсъмване Д'Артаньян оседла сам своя фюре, който беше пирувал цяла нощ с остатъците от овеса на заминалите си съседи. Мускетарят разпита съдържателя, доколкото можа, при което установи, че той е хитър, недоверчив и предан тялом и духом на господин Фуке. За да не събуди подозрение от този човек, той продължи баснята си за купуване на няколко солници. Да отплува сега от Ларош Бернар за Белио значеше да даде повод за разни слухове, каквито може би вече се носеха и които щяха да стигнат до замъка. Освен това беше странно, че пътникът и слугата му бяха останали загадка за Д'Артаньян въпреки всичките му въпроси към съдържателя, който, изглежда, ги познаваше много добре. И така мускетарят се осведоми за солниците и тръгна към блатистата местност, като остави морето отдясно и навлезе в една обширна печална равнина, която прилича на море от кал, където тук-там се белееха солни напластявания. Фюре вървеше смело с мускулестите си крака по тесните пътечки, които разделяха солниците. Убедил се, че не го заплашва перспективата от студена баня, Д'Артаньян се отдаде доверчиво на коня, а сам почна да разглежда трите островърхи скали, които се извисяваха на хоризонта като железни копия сред тая гола, пустинна равнина. Пиряк, Баци Кроазик, които си приличаха с странното еднообразие, привличаха вниманието му. Когато се обръщаше назад, за да се ориентира по-добре, мускетарят виждаше на хоризонта три други камбанарии на градовете Герант, Полиген и Сен-Жоашен. Те приличаха на кегли, между които той със своя фюре приличаше на движеща се топка. Пиряк беше първото малко пристанище, което се намираше от дясната му страна. Той отиде там, готов да запита за главните му солопроизводители. В момента, когато Д'Артаньян влезе в него, пет огромни шаланди, натоварени с камъни, излязоха от пристанището. На Д'Артаньян се видя чудно, че се извозват камъни от един край, където не се намират. Той прибягна до благостта на господин Анян, за да запита хората на брега коя е причината за това странно обстоятелство. Един стар рибар отговори на господин Анян, че камъните не са нито от пиряк, нито от блатата, разбира се. Тогава откъде ги докарват? Попита мускетарят. Господине, докарват ги от Нанти от Пембьов. А къде ги закарват? В Белио, господине. Ах, тъй ли? Извика Д'Артаньян със същия тон, с който изрази очудването си пред поета, когато го молеше да го запознае с тайната на печатарството. А нима там се строи нещо? Ами, разбира се, господине. Всяка година господин Фуке поправя стените на замъка си. Значи е толкова разрушен. Да, старе. Тогава съвсем естествено е, че го поправя, защото така трябва да постъпва всеки собственик, помисли си Д'Артаньян. Така и за мене могат да кажат, че укрепявам образът на Света Богородица, когато чисто и просто съм принуден да го ремонтирам. Струва ми се, че Негово Величество получава неправилни донесения, които го заблуждават. Но съгласете се, продължи той вече гласно, като се обърна към рибаря, защото възложеното му поръчение го караше да бъде недоверчив, съгласете се, добри ми господине, че тия камъни пътуват по много особен начин. Защо? А как друго я че? Попита рибарят. Те идват от Нант или от Пембьов полуара, нали? Да, по течението. Действително това е удобно, но защо не отиват направо от Сен-Назер в Белио?
Е, защото шаландите са лоши плавателни съдове и не са пригодени за морето, отговори рибарят. Това не е причина. Извинете, господине, ясно се вижда, че никога не сте плавали по море, прибави рибарят не без отсянка на презрение в гласа. Обяснете ми това, драги мои, моля ви се. На мене ми се струва, че да се дойде от Пембьов в Пиряк, за да се отиде после от Пиряк в Белил, е все едно да се отиде от Ларош-Бернар в Нант, а после от Нант в Пиряк. По водата пътят е най-къс, отговори рибарят невъзмутимо. Но нали се получава една извивка? Рибарят поклати глава. Най-късият път от една точка до друга е правата линия, продължи Д'Артаньян. Вие забравяте силата на вълните, господине. Съгласен съм с това. И вятъра. А, така. Разбира се, течението на Луара почти тласка корабите до Кроазик. Ако имат нужда от малка поправка или да се подкрепи екипажът, те идват в Пиряк по край брега. Близо до Пиряк те срещат течение към друга страна, което ги отнася към остров Дюме, на 2,5 лв. Добре. Там течението на Вилен ги отхвърля към друг остров, Хьодик. Съгласен съм. Е, господине, от Хьодик до Белил пътят е съвсем прав. Там морето е гладко като огледало, между двата острова шаландите плават като патици по Луара. Това е. А все пак пътят е дълъг, забеляза упоритият господин Анян. Ах! Господин Фуке иска така. В заключение рече рибарят, като свали плетената си шапка при произнасянето на това почтено име. Един поглед на Д'Артаньян, бърз и пронизващ, като острие на шпага, откри в сърцето на стареца само наивно доверие, а в чертите му – задоволство и безразличие. Той каза, господин Фуке иска така с такъв тон, с който се казва, Бог поиска така. Д'Артаньян беше отишъл вече прекалено далеч. Освен това, след като шаландите заминаха, в Пиряк оставаше само една лодка, лодката на стареца, а тя, както изглежда, не можеше да отплува без дълги и усилени приготовления. И така Д'Артаньян погали коня си, който, доказвание отново прекрасния си характер, се впусна в път, като стъпваше по солниците и поемаше с ноздри сухия вятър, който превиваше крайбрежните тръстики и хилавите хръстелаци. Към 5 часа той пристигна в Кроазик. Ако беше поет, Д'Артаньян щеше да се полюбува на обширните равни песъчливи брегове, широки цяла левга, които при прилив се покриват с вода, а при отлив изглеждат сиви, печални ивици, осеяни с полипи, мъртви водорасли и бели, редки обли камъни, които напомнят кости на обширни гробища. Но той, военен, политик, честолюбец, нямаше вече дори тая слаба утеха да погледне небето, за да прочете на него надежда или предупреждение. За тия хора червеното небе означава вятър и буря. Белите меки облаци на небесната синева предсказват само, че морето ще бъде спокойно. Д'Артаньян погледна небесната синева, почувствува соления дъх на вятъра и си каза. При първия прилив ще отплувам, дори и с орехова черупка. В Кроазик, както и в Пиряк, мускетарят забеляза громадни купища камъни, наредени на равния песъчлив бряг. Тия гигантски стени, разрушавани при всеки прилив поради превоза на камъните за Белил, бяха доказателство за онова, което той заподозря в Пиряк. Стена ли възстановяваше господин Фуке? Нови укрепления ли издигаше? За да се узнае това, трябваше да се види всичко. Д'Артаньян отведе Фюре в конюшнята, на вечеря се, легна си, а на другия ден на разсъмване се разхождаше вече по пристанището, или по-точно по облите камъчета. Кроазик има пристанище, голямо 50 стъпки, а наблюдателницата му приличаше на громадна висока торта, поставена в чиния. Чинията е равният песъчлив бряг. Възвишението от натрупана и укрепена с камъни пръст образува конус и тоя конус е тортата и наблюдателницата същевременно. Това е така днес, така е било и преди 180 години, само че тогава тортата не е била толкова дебела и около нея навярно не е имало ограда от летви, направена по-късно от управниците на тая бедна и благочестива паланка като украшение и едновременно като перила по спираловидните пътечки, които водят до малката тераса на пресечения конус. На песъчливия бряг няколко рибари приказваха за сардини и скариди. Господин Анян се приближи до тях с весел вид и усмивка на устните. Днес ще ходим ли на риболов? Попита той. Да, господине, отговори единият от рибарите, чакаме прилива. А деловите риба, приятели мои? Край бреговете, господине. А кои брегове са добри? А, зависи от случая, например, близо до островите.
но до островите е далеч. Не много. 4 левги. 4 левги. Това е цяло пътешествие. Рибарят се изсмя в лицето му. Слушайте, наивно забеляза господин Анян, от 4 левги вече не се вижда брегът, нали? Ами, не винаги. Е, далече е. Дори прекалено далече, иначе бих ви помолил да ме вземете с себе си и да ми покажете това, което не съм виждал никога. Какво именно? Жива морска риба. Господинът от провинцията ли е? Запита един рибар. Да, от Париж. Бретонецът вдигна рамене и прибави. Виждали ли сте господин Фуке в Париж? Често, отговори Д'Артаньян. Често. Повториха рибарите, като образуваха кръг около парижанина. Познавате ли го? Малко. Той е близък приятел на господаря ми. Аха. Рекоха рибарите. И, прибави Д'Артаньян, аз видях замъците му в Сен-Манде, ВВО, както и двореца му в Париж. Хубави ли са? Великолепни. Е, но не са тъй хубави като замъка му в Белил, забеляза един рибар. Охо! Извика господин Анян и така презрително се разсмя, че всички присъстващи се разсърдиха. Ясно си личи, че не сте виждали Белил, забеляза най-любопитният рибар. Знаете ли, че имението му заема 6 левги и че там има такива дървета, каквито не могат да се видят и в Нант? Дървета в морето. Извика Д'Артаньян. Бих желал да видя това. Това не е мъчно, ние ловим риба край остров Хьодик. Елате с нас. Оттам ще видите като рай тъмните белилски дървета. Ще видите бялото очертание на замъка, което като острие разсича морския хоризонт. О, това трябва да е прекрасно. Забеляза Д'Артаньян. Но знаете ли, че в замъка на господин Фуке, ВВО, има 100 коли? Бретонецът вдигна глава с безкрайно възхищение, но сякаш още не беше убеден. 100 коли. Каза той. Няма значение, Белил е по-хубав. Искате ли да видите Белил? А това възможно ли е? Попита господин Анян. Да, с позволението на управителя. Но аз не познавам той управител. Щом познавате господин Фуке, ще кажете името си. Ах, приятели мои, но аз не съм благородник. Всички могат да отидат там, продължи рибарят, стига само да не желаят зло на Белил или на сеньора му. Лека тръпка полази по тялото на мускетаря. Вярно е, помисли си той и прибави високо. Ако бях сигурен, че няма да хвана морска болест. Там ли? Рече рибарят, като показа гордо хубавата си тумбеста лодка. Е, вие ме склонихте. Извика господин Анян. Ще ида да видя Белил, само че няма да ме пуснат. Нас ни пускат. Вас? Защо? Ами, за да продаваме риба на корсарските кораби. Корсарски кораби? Какво говорите? Казвам, че господин Фуке построи 2 корсарски кораба, за да преследва холандците или англичаните, и че ние продаваме риба на екипажите на тия малки кораби. Охо! Помисли си Д'Артаньян. От добре по-добре. Печатница, бастиони, корсарски кораби? Е, господин Фуке е доста сериозен неприятел, както и предполагах. Заслужава си да го види човек по-отблизо. Ние тръгваме в 5:30, прибави рибарят важно. Цял съм на ваше разположение, няма да ви напускам. Действително Д'Артаньян видя как рибарите изтеглиха лодките си към водата, приливът настъпи. Господин Анян седна в лодката, като играеше ролята на уплашен и разсмиваше малките рибарчета, които го наблюдаваха с големите си умни очи. Той легна на едно платно, сгънато на 4, като остави рибарите да се готвят за отплуване. И след 2 часа лодката с голямо четвъртито платно беше вече в открито море. Рибарите, които в движение вършеха работата си, не забелязаха, че спътникът им не побледня, не запъшка, не започна да страда, че въпреки надлъжното и странично клатене на лодката, не управлявана от никого, новакът по море не изгуби нито присъствието на духа, нито апетита си. Те ловяха риба и работата им вървеше доста успешно. На въдиците с стръв от скариди се хващаха калкани и камбали. 2 въдици се скъсаха от тежестта на ягулите и моруните, 3 змиорки подскачаха на дъното в лодката. Д'Артаньян носеше щастие на рибарите, така му казваха те. Ловенето на риба му се хареса толкова, че сам той се залови за работа, т.е. за въдицата, като крещеше от радост и викаше пусто да остане така, че би учудил дори и мускетарите, когато на въдицата му се хващаше нова плячка, която го караше да напряга страшно мускулите си и да проявява сила и ловкост.
Веселото занимание го накара да забрави дипломатическото поръчение. Той воюваше с една страшна ягла, вкопчил едната си ръка в борда, за да приближи до себе си зеещата уста на противника си, когато собственикът на лодката му каза: «Внимавайте да не ви видят от Белил». Тия думи подействуваха на Д'Артанян като първото свистене на ядро в деня на сражение. Той изпусна въдицата и яглата, които се върнаха във водата. Най-много на половин левга Д'Артанян видя синкавия силует на скалите на Белил, а над него бялото очертание на величествения замък. По-нататък се виждаха горите, зелените пазбища, добитъкът. Ето това привлече най-напред вниманието на мускетаря. Слънцето, стигнало до четвъртината на небето, хвърляше златни лъчи върху морската повърхност и обвиваше вълшебния остров сякаш с златиста прах. Благодарение на ослепителната светлина всички сенки се открояваха рязко и изпъстряха с тъмни ивици блестящия фон на ливадите и стените. «Ехе», рече Д'Артанян, като видя тъмните скали, «ето, струва ми се, укрепления, които нямат нужда от никакъв инженер, за да попречат на едно дебаркиране. Та къде може да се слезе на тая земя, която сам Бог е направил непристъпна?» Тук, отговори главният рибар, като измести платното и завъртя рязко кормилото. Лодката се наведе, заклати се и се приближи до едно малко хубаво кръгло пристанище с нова назъбена стена. «Какво е това?» попита Д'Артанян. «Лакмария», отвърна рибарят. «А там?» «Бангос». «А по-нататък?» «Сожио». «После дворецът». «Пусто да остане. Цял отделен свят. А, ето и войници». «В Белил има 1700 души», гордо отговори рибарят. «Знаете ли, че най-малкият тукашен гарнизон се състои от 22 пехотни роти? Пусто да остане?» Помисли си Д'Артанян, като тупна с крак. Майче, негово величество имаше право. Спряха на брега. Оксикс, в която читателят ще се очуди несъмнено също така, както се очуди Д'Артанян, като срещна един стар познат. Когато се слиза на брега дори от най-малката лодка, винаги настъпва известно вълнение, безредие, което пречи на човека да изучи спокойно новото за него място. Подвижният мост, развълнуваните моряци, морският прибой, виковете и движенията на тия, които чакат на брега, всичко това предизвиква неувереност в пътника. И така, едва като стъпи на брега и постоя няколко минути, Д'Артанян забеляза, че в пристанището и особено в дъното на острова има много работници. Долу Д'Артанян видя 5 шаланди, които заминаха пред него от пиряк. Техният товар, камъните, се пренасяше на брега с помощта на верига от 25-30 селяни. Големите камъни се натоварваха на ръчни колички и се превозваха в същата посока, където отиваха и другите камъни, т.е. към мястото, където се работеше. Какъв строеж беше това? Д'Артанян не можеше още да определи. Навсякъде цареше такава дейност, каквато Телемах е забелязал, когато е слязал в Саленте. Д'Артанян имаше голямо желание да проникне по-нататък, но се страхуваше да не издаде любопитството си и да събуди подозрение. И така той напредваше бавно, постепенно, като задмина много малко линията, която рибарите образуваха на плажа, наблюдаваше мълчаливо, като предварваше подозренията с глупав въпрос или учтив поклон. Все пак, докато другарите му вършеха търговията си, като даваха или продаваха рибата на работниците или жителите на градчето, Д'Артанян се отдалечи от тях и като видя, че не му обръщат много внимание, почна да разглежда изпитателно всичко по пътя си. Впрочем той забеляза веднага много неща, които не можеха да измамят войнишкото му око. В двата края на пристанището, за да се кръстосват огньовете по голямата ос на елипсата, образувана от водния басейн, се съоръжаваха 2 батареи. Очевидно тук се готвеха да поставят брегови оръдия, защото Д'Артанян видя как работниците довършваха площадките и разполагаха дървените полукръгове, на които да се въртят оръдията за стреляне на всички страни. Край всяка от тия багара и други работници поставяха бастиони с пръст за укрепване на стените. Тук имаше амбразури и ръководителят на работите викаше при себе си ту едни от хората, които прикрепваха на място торби с пясък, ту други, които изрязваха ромбовидни и правоъгълни чимове за укрепване тръстиковите основи на амбразурите. Ако се съди по енергията, с която се вършеха, тия заключителни работи можеха да се смятат почти за свършени.
Оръдия още нямаше, но дъбовите подставки за тях бяха готови. Грижливо трамбованата почва ги поддържаше и ако на острова имаше артилерия, пристанището можеше да бъде въоръжено за по-малко от 2 дни. Когато прехвърли поглед от бреговите батареи на градските укрепления, Д'Артаньян се очуди, като забеляза, че Белил беше защитен по съвсем нова система, за която неведнъж бяха говорили пред него на граф Дюлафер като за голямо постижение, но приложението на която още не беше виждал на практика. Тия укрепления не отговаряха нито на холандската метода на Мароле, нито на френската метода на кавалера Антуан Дювил, а се съгласуваха с системата на Манесон Мале, изкусен инженер, който преди около 8 години беше напуснал службата си в Португалия и бе предложил услугите си на Франция. Забележителното беше, че тия укрепления не се издигаха над земята като старинните бруствери, предназначени за защита на града от штурм с подвижни стълби, а, напротив, се спускаха в земята. Вместо стени имаше ровове, те именно правеха стените високи. Д'Артаньян съобрази много бързо цялото предимство на новата система, която лишаваше оръдията от значението им. Освен това рововете се разполагаха под морското равнище и затова в случай на нужда можеше да се наводнят лесно с помощта на подземни шлюзи. Впрочем работите бяха почти свършени и една група работници, която получаваше заповеди от един мъж, види се, техен ръководител, слагаше последните камъни. Дъсчен мост, поставен на дрова за удобство на работниците, които караха ръчни колички, съединяваше вътрешната част на фортовете с външната. Д'Артаньян запита с наивен вид дали може да мине по моста и чу в отговор, че никой не забранява това. И така, той премина през рова и тръгна към групата работници. Те бяха командовани от човека, когато Д'Артаньян беше вече забелязал и който, както изглежда, беше главният инженер. На един голям камък, който служеше за маса, лежеше план, а на няколко крачки от човека работеше подемна машина. Поради значението си той инженер привлече, разбира се, вниманието на Д'Артаньян. Той носеше разкошна дреха, която не съответствуваше на работата, вършена от него. За инженер по-скоро би подхождала дреха на главен зидар, отколкото костюм на сеньор. Освен това той е много широкоплещест човек, поразяваше с високия си ръст, а на главата си носеше шапка, покрита с пера. Той правеше величествени движения с ръцете и, изглежда той стоеше с гръб, се караше на работниците за тяхната бездейност или слабост. Д'Артаньян продължаваше да се приближава. В тоя миг човекът с перата престана да размахва ръце, опря им руци на коленете и почна да наблюдава полунаведен как 6 работници се опитваха да повдигнат един дялен камък върху едно кръгло парче дърво, което да го поддържа, докато прекарат под камъка въжето на крана. Застанали от едната страна на камъка, 6-мата работници се мъчеха с всички сили да го повдигнат на 10-на пръста от земята, като се задъхваха и обливаха в пот, а в това време 7-мият се готвеше при първа възможност да вкара под него кръглото дърво. Но на 2 пъти камъкът се изплъзна от ръцете им, преди като издигнат на необходимата височина. И, разбира се, работниците трябваше да отскачат назад, иначе при падането си камъкът щеше да им смаже краката. И всеки път изпуснатият камък затъваше все по-дълбоко в клисавата земя, което утежняваше още повече работата. Третият опит пак не успя, обезсърчението нарастваше. И все пак, когато 6-мата работници се наведоха над камъка, човекът с перата изкомандува с мощен глас: «Дръж здраво!» Както се казва винаги при тежки работи. Тогава той се изправи и извика: «Охо, какво е това? Да не сте от слама?» «По дяволите! Отдръпнете се и ще видите как става това. Пусто и върло!» Помисли си Д'Артаньян. Да не би да мисли да повдигне тоя блок. Любопитно би било. Работниците се отдръпнаха посрамено, като клатеха глави. На мястото си остана само той, който държеше кръглото дърво, като се готвеше да изпълни работата си. Човекът с перата се приближи до камъка, наведе се, мушна ръцете си под него, напрегна херкулесовските си мускули и с равномерно, бавно движение, което напомняше хода на машина, повдигна блока на цяла стъпка от земята. Работникът се възползва от това и мушна кръглото дърво под камъка. «Ето», каза великанът, като не изпусна блока, а бавно го остави на подпората. «Пусто да остане», извика Д'Артаньян. «Аз познавам само един човек, способен да показва такива фокуси». «А?» попита великанът и се обърна. «Портос.
промърмори Д'Артаньян смаяно. Портос Белил. От своя страна човекът с перата погледна лъжеуправителя и го позна въпреки предрешването му. Д'Артаньян. Извика той, като се изчерви. Шете. След миг прибави Портос. Шете. Обади се мускетарят. Действително, ако Д'Артаньян беше познал Портос, Портос също така беше познал Д'Артаньян. В първата минута във всеки от тях заговори преди всичко желанието да запази тайната си. При все това първото движение на двамата мъже беше да се хвърлят в прегръдките един на друг. Те искаха да скрият от присъствуващите неприятелството, а имената си. Но след прегръдката дойде размисълът. Дявол да го вземе, защо Портос е в Белил и повдига камъни? Се запита Д'Артаньян. Но, разбира се, запита се мислено. Не тъй силен в дипломацията, Портос си помисли гласно. Защо, по дяволите сте в Белил? Какво правите тук? Трябваше да се отговори без колебание. Ако не отговореше веднага на Портос, Д'Артаньян нямаше никога да си прости това. Бога ми, аз съм тук, защото вие сте тук, приятелю мой. Аха. Отговори Портос, явно объркан от този довод, като се мъчеше да си го изясни с присъщата си съобразителност, която ни е вече известна. Без съмнение, продължи Д'Артаньян, който не искаше да даде на приятеля си време да се опомни, аз отидох в Пьерфон да ви видя. Наистина ли? Да. И не ме намерихте там. Не, но намерих Мустон. Добре ли е той? Е, и още как. Но Мустон не ви е казал, че съм тук. Защо да не ми каже това? Нима съм станал недостоен за доверието на Мустон? Не, но той сам не знаеше това. О, ето една причина, която поне никак не е оскърбителна за самолюбието ми. Но как стигнахте до мене? Е, мили мой, такъв голям сеньор като вас оставя винаги следи след себе си. Аз не бих се уважавал много, ако не умеех да намирам следите на приятелите ми. Колкото и ласкателно да беше, това обяснение не задоволи напълно Портос. Но аз и не можах да оставям следи, защото дойдох предрешен, каза Портос. Ах, дойдохте предрешен? Рече Д'Артаньян. Да. А как? Като мелничар. Нима такъв голям сеньор като вас, Портос, може да възприеме обикновените маниери до такава степен, че да мами хората? Е, кълна ви се, приятелю мой, че всички се измамиха, толкова добре играех ролята си. Но все пак не толкова добре, за да не мога да ви намеря. Да. Но как се случи това? Чакайте. Сега ще ви разкажа. Представете си, Мустон. А, значи той е хубостник Мустон? Каза Портос, като сключи двете триумфални арки, които му служеха за вежди. Но чакайте де, чакайте. Мустон не е виновен, защото сам не знаеше къде сте. Без съмнение. Ето защо толкова бързам да разбера. О, колко сте нетърпелив, Портос. Аз съм ужасен, когато не разбирам. Ще разберете. Арамис ви писа в Пьерфон, нали? Да. Писа ви да дойдете преди екинокса, така ли? Наистина. Е, ето на. Каза Д'Артаньян, като се надяваше, че Портос ще се задоволи с това обяснение. Великанът сякаш заработи усилено с ума си. О, да, каза той, разбирам. Тъй като Арамис ме викаше преди екинокса, вие сте разбрали, че иска да отида при него. Вие сте се осведомили къде е Арамис, като сте си казали, където е Арамис, там е и Портос. Узнали сте, че Арамис е в Бретан, и сте си казали, Портос е в Бретан. Точно така. Наистина, Портос, не зная как не сте станали гадател. И така, разбирате ли? Като пристигнах в Ларош-Бернар, узнах за забележителните укрепявания в Белил. Това запали любопитството ми. Качих се на една рибарска лодка, като не подозирах дори, че вие сте в Белил. Дойдох, видях как един юначага повдига такъв камък, който дори Аякс не би помръднал, и си извиках, само барон Диобрасио е способен да показва такива фокуси. Вие ме чухте, обърнахте се, познахте ме, ние се прегърнахме и, бога ми, ако нямате нищо против, ще се прегърнем още веднъж. Наистина, ето как всичко се обяснява, рече Портос. И той прегърна Д'Артаньян с такова горещо приятелство, че в продължение на 5 минути мускетарят не можеше да си поеме дъх. Е, е, станали сте още по-силен, забеляза Д'Артаньян, и за щастие все в ръцете. Портос отговори с приветлива усмивка. В продължение на 5-те минути, докато се мъчеше да си поеме дъх, Д'Артаньян си мислеше колко е тежка ролята му, която се налагаше да играе.
Трябваше все да разпитва, без да отговаря никога. Когато най-после започна да диша, бойният му план беше готов. ЛХХ, в която смътните идеи на Д'Артаньян започват да се поизясняват, Д'Артаньян започна веднага настъплението. Сега, когато всичко ви казах, мили приятелю, или по-скоро когато всичко отгатнахте, кажете ми какво правите тук, покрит с прах и кал? Портос изтри челото си, огледа гордо на всички страни и каза. Но, струва ми се, че можете да видите какво правя тук. Разбира се, разбира се, повдигате камъни. О, само за да покажа на тия мързеливци какво е истински мъж. Презрително рече Портос. Но вие разбирате. Да, повдигането на камъни не е ваша работа, макар че мнозина, на които това им е работа, не могат да я вършат като вас. Ето кое ме накара да ви запитам, какво правите тук, бароне? Изучавам топографията, кавалере. Изучавате топографията. Да, но вие сам какво правите в цивилни дрехи? Д'Артаньян разбра, че извърши грешка, като показа учудването си. Портос се възползва от това, за да отговори на въпроса с въпрос. За щастие Д'Артаньян се беше подготвил за това. Но вие знаете, отвърна той, че аз съм наистина цивилен. Тия дрехи отговарят на общественото ми положение. Хайде де, вие сте мускетар. Лъжете се, добри ми приятелю, аз си подадох оставката. Ха! О, боже мой, да! И вие напуснахте службата. Зарязаха. Напуснахте краля. Напълно. Портос вдигна ръце към небето като човек, узнал нещо нечувано. О, признавам си, вие съвсем ме смутихте, каза той. Обаче така е. И кое ви накара да се решите на това? Бях недоволен от краля. Мазарини ми вдъхваше отдавна отвращение, както знаете. Махнах ръка на всичко. Но нали Мазарини умря? Зная, дявол да го вземе. Само че си подадох оставката по време на смъртта му, а тя бе приета преди 2 месеца. Тогава, чувствувайки се свободен, отидох в Пиерфон, за да се видя с моя мил Портос. Чух как хубаво сте разпределили времето си и исках да поживея 5 на 10 дни като вас. Приятелю мой, вие знаете, че къщата ми е отворена за вас не за 15 дни, а за 1 година, за 10 години, за винаги. Благодаря, Портос. Е, да не би да имате нужда от пари? Попита Портос, като подрънкваше 50 луидора, които съдържаше джобът му. В такъв случай нали знаете? Не, нямам нужда от нищо, аз вложих спестяванията си у Планше, от когото получавам рента. Вашите спестявания. Без съмнение. Защо мислите, че не мога да спестя нещо като всеки друг, Портос? Аз ли? Напротив, винаги съм подозирал. Тоест Арамис подозираше винаги, че имате спестени пари. Знаете ли, аз не се меся в тия работи, но мисля, че мускетарските спестявания са лекички. Несъмнено, в сравнение с вас, Портос, който сте милионер, те не са големи, но съдете сам, от една страна имах 25 000 ливри. Не е лошо, отговори Портос любезно. И, продължи Д'Артаньян, на 28 миналия месец прибавих към тях други 200 000 ливри. Портос облещи очи, които красноречиво питаха мускетаря, откъде откраднахте такава сума, мили приятелю? 200 000 ливри. Извика той най-после. Да, по такъв начин с 25 000, които имах, и с парите, спечелени по-късно, сега имам общо 245 000 ливри. Е, откъде имате това богатство? Почакайте, ще ви разкажа по-късно цялата история, мили приятелю, но тъй като вие трябва да ми разкажете най-напред много неща, да отложим временно моя разказ. Браво! Каза Портос. Ето че всички сме богати. Но какво трябва да ви разкажа? Разкажете ми как Арамис стана. А, епископ Наван. Точно така, рече Д'Артаньян, епископ Наван. Той е мил Арамис. Той напредва, знаете ли? Да, да, да. Като не се смята, че няма да спре на това. Как? Вие мислите, че той няма да се задоволи с виолетови чорапи и че ще му се прииска червена шапка? Ще. Тя му е обещана. Хайде де. От краля ли? От човек, който е по-силен от краля. Ах, Портос, приятелю мой, вие ми разказвате невероятни неща. Защо невероятни? Нима в Франция не е имало винаги някой по-могъщ от краля? Да, разбира се. По времето на крал Луи XIII римско по-силен беше херцог Дьоришельо,
По времето на регентството, кардинал Мазарини. По времето на Луи 14 римско е господин. Кажете го де. Господин Фуке. Браво. Веднага го налучкахте. Значи господин Фуке е обещал шапката на Арамис. Лицето на Портос доби издържан израз. Мили приятелю, да ме пази Бог да се меся в работите на другите, а главно да издавам тайни, които някои хора желаят да запазят. Когато се видите с Арамис, той ще ви каже това, което намери за необходимо да ви довери. Имате право, Портос, вие сте истинско хранилище на тайни. Да се върнем на вас. Добре, рече великанът. И така вие ми казахте, че сте тук, за да учите топография, нали? Именно. Ей Богу, приятелю мой, вие ще отидете далеч. Как така? Но тия укрепления са великолепни. Така ли мислите? Разбира се. Наистина Белил е непревзимаем без правилна обсада. Портос си потри ръцете. Аз тъй мисля, каза той. Но кой укрепи така острова? Портос се изпъчи. Не съм ли ви казал това? Не. Не подозирате ли? Не, мога само да кажа, че това е извършено от човек, който е изучил всички системи и е избрал най-добрата. Шете, рече Портос. Пощадете моята скромност, мили ми Д'Артаньян. Наистина ли? Отговори мускетарят. Значи сте вие. О! Смилете се, приятелю мой. Значи вие измислихте, начертахте и комбинирахте тия бастиони, ъглови укрепления, стени между бастионите, полумесеци, вие строите тоя покрит път. Моля ви се. Вие построихте тоя люнет с остри и изпъкнали ъгли. Приятелю мой. Вие придадохте на отворите на вашите амбразури тоя наклон, с помощта на който защищавате тъй добре служещите при оръдията ви. Е, боже мой, да. О, Портос, Портос, вие сте достоен за преклонение, но вие сте скривали винаги талантите си от нас. Надявам се, приятелю мой, че ще ми покажете подробно всичко това. Това е най-лесната работа. Ето плана ми. Покажете. Портос заведе Д'Артаньян при камъка, който му служеше за маса и на който беше разгърнат планът. Отдолу на плана бе написано с страхотния почерк на Портос, почерк, за който имахме вече случай да споменем. Вместо да си служите с квадрат или правоъгълник, както се правеше досега, дайте на вашето място формата на правилен шестоъгълник. Тоя многоъгълник има предимството, че е с повече ъгли от четириъгълника. Всяка страна на вашия шестоъгълник, размерите на който ще определите на място, разделете на две. В средната точка издигнете перпендикуляр към центъра на многоъгълника, който по дължина ще се равнява на една шеста от периметъра. От крайните точки на всяка страна на многоъгълника прекарайте два диагонала, които ще пресекат перпендикуляра. Тия две прави ще образуват отбранителните линии. Дявол да го вземе, каза Д'Артаньян, като се спря на това място. Но това е цяла система, Портос. Да, пълна, потвърди Портос. Искате ли да четете по-нататък? Не, прочетох достатъчно. Но щом вие ръководите работите, мили ми Портос, защо писменно сте изложили своята система? Е, мили мой, смъртта. Как смъртта? Ами да, всички сме смъртни. Наистина, каза Д'Артаньян. Вие имате отговор на всичко, приятелю мой. И сложи плана на камъка. Но колкото и малко време да държа плана в ръцете си, Д'Артаньян можа да различи под едрия почерк на Портос много по-ситни букви, напомнящи му почерка, който на младини беше видял в писмата до Мари Мишон. Само че гумата беше работила тъй усърдно върху тоя почерк, че за всеки човек, не тъй проницателен като нашия мускетар, следите от изтритите редове щяха да останат незабележими. Браво, приятелю мой, браво, рече Д'Артаньян. А сега вие знаете всичко, което искахте да знаете, нали? Каза Портос, като се напери. О, боже мой, да. Само, мили приятелю, бъдете тъй любезен още веднъж. Говорете, тук аз съм господар. Кажете ми, ако обичате, името на ония господин, който се разхожда там долу. Къде там долу? За двойниците. Последван от един лакей. Именно. Придружен от някакъв обесник с черни дрехи. Е, да. Това е господин Жетар. А кой е той е господин Жетар, приятелю мой? Нашият домашен архитект. На кой дом? Дома на господин Фуке. Аха. Извика Д'Артаньян.
Значи вие сте също на служба у господин Фуке, Портос? Аз. А защо? Попита топографът, като се изчерви до края на ушите си. Но като говорехте за архитекта на Белио, вие казахте нашият домашен архитект, сякаш ставаше дума за замъка Пиерфон. Портос стисна устни. Мили приятелю, каза той, Белио принадлежи на господин Фуке, нали? Да. Както Пиерфон е мой. Разбира се. Вие идвахте ли в Пиерфон? Казах ви, че бях там преди по-малко от 2 месеца. Видяхте ли там един господин, който има навик да се разхожда с линия в ръка? Не, но ако действително се разхожда там, можех да го видя. Е, добре, той е господин Боленгрен. А кой е той е господин Боленгрен? Ето, ако някой го срещне, когато той се разхожда с линия в ръка и ме запита, кой е господин Боленгрен? Аз ще му отговоря, нашият домашен архитект. Е, добре, господин Жетар е Боленгрен на господин Фуке. Но той няма нищо общо с укрепленията, които са само моя работа, разбирате ли? Абсолютно нищо. Ах, Портос! Извика Д'Артаньян, отпускайки ръце, като победен, който предава шпагата си. Ах, приятелю мой, вие сте не само топограф с Херкулесова сила, но и диалектик от първа величина. Нали? Отговори Портос. Това беше отлично разсъждение. И той задиша като ягулата, която сутринта се изплъзна от ръцете на Д'Артаньян. И сега, продължи Д'Артаньян, той е обесник, който ходи с господин Жетар, също ли служи у господин Фуке? О, отговори Портос презрително, това е господин Жиопене или Жиопоне, някакъв поет. Който се е установил тук. Така изглежда. Аз мислех, че господни Фуке има достатъчно поети там долу, Скюдери, Лоре, Пелисон, Ла Фонтен. Право да си кажа, Портос, той е поет не ви прави чест. Е, приятелю мой, спасява ни това, че той живее тук не като поет. А като какъв? Като печатар. И сега вие ми напомнихте, че трябва да кажа нещичко на тоя педант. Кажете. Портос повика с знак Жиопене, но той не поиска да се приближи, защото беше познал Д'Артаньян. Естествено, това накара Портос да повтори знака си. Вторият знак на великана беше толкова заповеднически, че тоя път Жиопене трябваше да се подчини. И така поетът се приближи. Тъя? Забеляза Портос. Вие сте тук от вчера, а вече си показвате рогата. Как така, господин бароне? Попита Жиопене разтреперен. Вашата машина скърца цяла нощ, господине, и не ме остави да спя, дявол да го вземе. Господин бароне, възрази Жиопене плахо. Вие още не сте получили нищо за печатане, значи не трябваше да пускате машината. Какво печатахте нощес? Господине, леко стихотворение, съчинено от мене. Леко. Хайде де, господине, машината така скърцаше, че да я съжалиш. Това да не се повтаря повече, чувате ли? Добре, господине. Обещавате ли? Обещавам. Добре, тоя път ви прощавам. Вървете си. Поетът се оттегли също тъй смирено, както се беше отзовал на повикването. И така, след като насапонисахме тоя хубостник, хайде да закусим, предложи Портос. Да, да закусим, съгласи се мускетарят. Само ще ви забележа, приятелю мой, прибави Портос, че за закуската можем да отделим само 2 часа. Няма що. Ще гледаме да се справим с това време. Но защо можем да отделим само 2 часа? Защото приливът започва в 1 час, а с прилива заминавам за вън. Но тъй като утре ще се върна, приятелю мой, останете у мене и се чувствувайте като у дома си. Имам добър готвач, добра изба. Не, не, прекъсна го Д'Артаньян, измислих нещо по-добро. Какво? Вие, казвате, отивате във вън? Разбира се. За да видите Арамис. Да. Е, добре, тогава аз, който дойдох от Париж нарочно, за да видя Арамис. Така е. Ще замина с вас. Отлично. Знаете, аз исках да видя най-напред Арамис, а после вас. Но човек предполага, Господ разполага. Започнах с вас, а ще свърша с Арамис. Много добре. А колко часа е от тук до вън? О, Боже мой, само 6 часа. 3 часа по море от тук до Сарзо и 3 часа път от Сарзо до вън. Колко е удобно. И често ли отивате във вън, щом сте толкова близо до епископството? Да, веднъж седмично. Но чакайте да прибера плана. Портос го взе, сгъна го грижливо и го мушна в широкия си джоб.
Добре, прошепна си Д'Артаньян, струва ми се, че вече зная кой инженер всъщност укрепява Белил. След 2 часа, с прилива, Портос и Д'Артаньян отплуваха за Сарзо.